10. Рано на другата сутрин Тереза спеше дълбоко, когато иззвъняването на телефона я стресна и събуди. Тя затърси пипнешком слушалката, вдигна я и веднага позна гласа на Гарет. Благополучно ли се завърна вкъщи? Да, отвърна тя сънено. Колко е часът? Минава 6. Събудих ли те? Да. Снощи докъсно чаках да се обадиш. Започнах да си мисля, че си забравил какво ми обеща. Не бях забравил. Просто реших, че може би ще ти трябва малко време да се съвземеш. Но беше сигурен, че ще бодрствам до зори, нали? Гарет се засмя. Извинявай, че не се обадих. Как мина полетът? Как се чувстваш? Добре. Уморена, но иначе съм добре. Значи темпото на големия град успя вече отново да те измори. Тя се разсмя, но Гарет продължи с сериозен глас. Ей, искам да знаеш нещо. Какво? Липсваш ми. Наистина ли? Да. Вчера отидох в магазина, въпреки че беше след работно време, надявайки се да отхвърля малко работа по фактурите, но почти нищо не свърших, защото ти не ми излизаше от главата. Радвам се да го чуя. Това е самата истина. Не знам дали ще свърша някаква работа през идващите 2 седмици. Е, все ще свършиш нещо. Май сън няма да ме лови. Тя се засмя, знаейки, че я поднася. Хайде, стига си мрънкъл. Знаеш, че не си падам по супер зависими мъже. Обичам моите мъже да бъдат истински мъже. Добре, тогава ще се постарая да съм по-здържен. След кратко мълчание тя попита. Къде си сега? Седнал съм на задната веранда и наблюдавам изгряващото слънце. Защо? Тереза си представи гледката, която й липсваше. Красиво ли е? Както винаги, но тази сутрин не й се радвам като друг път. Защо? Защото не си тук, да се наслаждаваш заедно с мен. Тя се облегна на таблата на леглото и се настани по-удобно. Ей, ти също ми липсваш. Дано да е така. Няма да ми е приятно, ако знам, че съм единственият, който се чувства така. Тя се усмихна и със свободната си ръка започна да усуква кичур от косата си. След 20-на минути двамата си казаха довиждане и затвориха телефоните си. Тереза отиде на работа малко по-късно от обикновено и почувства последиците от главозамайващата си авантюра. Не беше спала достатъчно и когато се погледна в огледалото след телефонния разговор с Гарет, се видя с цяло десетилетие по-възрастна. Както винаги и сега, като влезе в редакцията, най-напред отиде в бюфета, за да си поръча чаша кафе. Тази сутрин обаче си сложи 2 пакетчета захар, за да се съвземе по-бързо. Охо, здрасти, Тереза! Зарадвана я поздрави Даяна иззад гърба й. Вече си мислех, че повече няма да се появиш тук. Примирам да чуя какво стана. Добро утро! Измънка Тереза, докато разбъркваше кафето си. Извини ме, че закъснях. Радвам се, че се реши да го направиш. Снощи за малко да дойда у вас, за да си поговорим, но не знаех кога точно ще се прибереш. Не ми се сърди, че не ти се обадих, но миналата седмица се чувствах доста изтощена. Диана се облегна на шубера. Е, не съм изненадана. Вече събрах 2 и 2. За какво намекваш? Очите на Диана блестяха. Май не си припарвала още до бюрото си. Не, току-що идвам. Защо? Ами. Тя повдигна вежди, струва ми се, че си направила добро впечатление. За какво говориш, Даяна? Ела с мен, и с заговорническа усмивка приятелката я поведе към новинарската зала. Когато Тереза видя бюрото си, ахна от изненада, до купищата писма, които се бяха натрупали в нейно отсъствие, имаше голяма, прозрачна ваза с 12 красиво подредени рози. Пристигнаха рано тази сутрин. Момчето, което ги донесе, изглежда се изненада, че не си тук, за да ги получиш, но аз побързах да замажа положението и се представих за теб. Тогава той още повече се изненада. Тереза почти не слушаше какво говори Даяна, пресегна се да вземе картичката, облегната на вазата, и бързо я отвори. Зад гърба и Диана надникна на драмото й. Съдържанието й гласеше. На най-красивата жена, която познавам. Сега, когато съм отново самотен, нищо не е както преди. Небето е мрачно, океанът е неприветлив. Ще върнеш ли красотата им? Единственият начин е да се видим отново. Липсваш ми. Гарет, Тереза се усмихна, пъхна картичката обратно в плика и се наведе да помирише цветята. Сигурно си имала паметна седмица, обади се Диана. Да, отвърна кратко Тереза.
Нямам търпение да ми разкажеш. До най-малката пикантна подробност. Предпочитам, започна Тереза, като обходи с поглед колегите си в залата, които с Кришо ми хвърляха погледи, да говорим по-късно, когато останем насаме. Не е нужно цялата редакция да почне да шушука за това. Те вече шушукат, Тереза. Отдавна никой не е получавал цветя тук. Но както кажеш, да го оставим за по-късно. Каза ли им от кого са цветята? Естествено, че не. Ако трябва да съм откровена, прииска ми се да ги държа в напрежение. Тя също огледа залата и намигна. Слушай, Тереза, сега имам малко работа. Искаш ли да обядваме заедно? Тъкмо ще си поговорим. Разбира се. Къде предлагаш? Какво ще кажеш за Микуни? Не вярвам да си се преситила от японски манджи в Уилмингтън. Звучи апетитно. Диана. Благодаря ти, че го запази в тайна. Няма за какво да ми благодариш. Диана я потупа леко по рамото и се отправи към кабинета си. Тереза се наведе и отново помири с розите, после премести вазата в единия ъгъл на бюрото си. Зае се да преглежда почтата си, правейки се, че не обръща повече внимание на цветята, докато новинарската зала не се изпълни с обичайната врява. След като се увери, че вече никой не я наблюдава, вдигна слушалката на телефона си и набра номера на магазина на Гарет. Обади се Ян. Един момент, мисля, че е в канцеларията си. За кого да предам, моля? Кажете му, че го търси един човек, който иска да си запише няколко часа по подводно плуване за след две седмици. Тя се стараеше да говори възможно най-издържано, защото не знаеше доколко Ян е запознат с случилото се между нея и Гарет. Ян натисна бутона за изчакване и линията остана глуха. След малко се чу прещракване и се обади Гарет. Какво желаете, моля? Попита той с доловима умора в гласа. Тя започна направо. Не трябваше, но се радвам, че го направи. Той позна гласа и възкликна оживено. Ей, ти ли си? Радвам се, че си ги получила. Как изглеждат? Много са красиви. Откъде разбра, че обичам рози? От никъде. Просто не съм чувал жена да не ги обича и рискувах. Тя се усмихна. О, значи на много жени си изпращал рози, така ли? На милиони. Имам сума ти обожателки. Нали знаеш, инструкторите по подводен спорт са почти като кинозвездите. Така ли било? Ама ти не знаеш ли? Аз пък помислих, че си просто поредната ми почитателка. Много ти благодаря, разсмя се тя. Има за какво. Някой попита ли те кой ти ги е изпратил? Тя се усмихна. Естествено. Надявам се да си казала добри думи за мен. Да. Казах им, че си 68 годишен дебелак, който така фъфли, че нищо не му се разбира. Но понеже си изглеждал толкова нещастен, най-накрая съм се съгласила да обядвам с теб. И сега, за мой ужас, не мога да се отърва от теб. Ей, ама това ме обижда, рече той и след кратка пауза продължи. Е, надявам се розите да ти напомнят, че си мисля за теб. Дано да е така, отвърна тя престорено недоверчиво. Добре тогава, уверявам те, мисля си за теб и не искам да го забравяш. Тя погледна към букета и отвърна тихо. Дадено. След като затвори телефона, Тереза постоя за миг неподвижна, после взе картичката и отново я прочете. След това, вместо да я върне обратно при букета, я прибра в чантата си на сигурно място. Познавайки колегите си, беше сигурна, че някой от тях като нищо ще я прочете в нейно отсъствие. Е, как беше? Диана седеше срещу Тереза в ресторанта. Тереза й подаде снимките, правени по време на почивката си. Не знам откъде да започна. Докато разглеждаше снимките на Гарет и Тереза на плажа, Диана я подкани, без да вдига поглед от тях. Започни от самото начало, без да пропускаш нищо. Тъй като Тереза вече и беше разказала за срещата им при яхт-клуба, започна от вечерта, в която излязоха на разходка с яхтата. Каза й, че нарочно забравила якето си, за да може да го види отново, на което Диана възкликна, великолепно. И това довело до покана за обяд на следващия ден, а после и за вечеря в дома му. След това резюмира накратко последните им 4 дни, без да пропуска почти нищо по-съществено. Диана я слушаше прехласната. Явно, че си прекарала чудесно, отбеляза накрая приятелката и едва ли не с майчинска гордост. Наистина. Това беше една от най-хубавите седмици, които съм имала. Само дето. Какво? Тереза помълча малко, преди да отговори.
Ами накрая Гарет каза нещо, което ме накара да се запитам дали всичко това ще може да продължи занапред. Какво ти каза? Не толкова какво, а как го каза. Имах усещането, че не беше сигурен дали иска да се видим отново. Но нали спомена, че се каниш да ходиш пак в Уилмингтън след 2 седмици? Да, каня се. Тогава какъв е проблемът? Тереза се размърда на стола си, мъчейки се да събере мислите си. Ами той продължава да страда за Катерини. И не съм напълно сигурна, че ще престане някой ден. Диана неочаквано се разсмя. Какво смешно има? Изненада се Тереза. Ти си смешна, Тереза. Какво си очаквала? Още преди да заминеш за там, ти знаеше много добре, че той си страда за Катерин. Нима забрави, че именно неумиращата му любов към нея те привлече на първо място. Да не мислиш, че 2-3 дни са му били достатъчни да забрави Катерин само защото между вас е потръгнало толкова добре. Смутеният израз на Тереза я разсмя отново. Точно това си си мислила, нали? Диана, да беше го видяла. Нямаш представа колко чудесно беше всичко между нас до последната вечер. Диана заговори с мек глас. Тереза, знам, че част от теб смята, че можеш да промениш някого, но в действителност това е невъзможно. Ти можеш да промениш себе си и Гарет може да промени себе си, но ти него, не. Знам, че... Не, не знаеш, прекъсна я кротко Диана. Или ако знаеш, не искаш да го видиш по този начин. Както се казва, твоята представа е замъглена. Тереза се замисли над думите й. Искаш ли да погледнем обективно на това, което се е случило на Гарет? Тереза кимна. Макар че си разбрала някои неща за Гарет, ти всъщност не знаеш нищо за него. Но той те е поканил да те разходи с яхтата си. Значи нещо между вас се е породило на мига. След това ти го виждаш отново, когато ти донася якето и те кани на обяд. Разказва ти за Катерин и те кани на вечеря. После прекарвате 4 прекрасни дни заедно, в които се опознавате и привързвате един към друг. Ако ми беше казала, преди да заминеш, че тъкмо това ще се случи, нямаше да повярвам, че ще е възможно. Но ето че се е случило. А сега двамата планирате да се видите отново. За мен нещата са се развили удивително успешно. Искаш да кажеш да не се тревожа дали ще се отърси някога от спомена за Катерин, така ли? Диана поклати глава. Не, не точно това. Според мен ти трябва да действаш стъпка по стъпка. Вие сте били заедно само няколко дни, време, съвсем недостатъчно да си вадиш такива заключения. На твое място бих изчакала да видя как ще се развият нещата през следващите 2 седмици. Така че, когато го видиш следващия път, ще знаеш много повече за чувствата ви един към друг, отколкото сега. Мислиш ли? Тереза погледна приятелката си с безпокойство в очите. Не бях ли права, когато те насилих да заминеш там? Докато Тереза и Диана обядваха, в канцеларията си Гарет се бе съсредоточил в преглеждането на огромен куб бумащина, когато вратата се отвори. Преди да пристъпи навътре, Джеб Блейк надникна, за да провери дали синът му е сам. След като се настани на стола срещу него, извади от джоба си торбичка с тютюн и хартия и започна да си свива цигара. Казвай какво има, че както виждаш, нямам никаква работа, посочи Гарет книжата пред себе си. Джеб се усмихна и продължи да свива цигарата си. Търсих те няколко пъти в магазина и все ми казваха, че не си идвал цяла седмица. Какво става? Гарет се облегна назад на стола си и погледна баща си. Сигурен съм, че вече знаеш и това е причината да си тук. С Тереза ли беше през цялото време? Да, с нея. Продължавайки заниманието си, Джеб подхвърли равнодушно. Е, и какво правихте? Ами разхождахме се с яхтата, по плажа, разговаряхме. Нали знаеш, просто се опознавахме. Джеб приготви цигарата си, извади от малкото джобче на ризата си запалка зипо, запали я и всмукна дълбоко. Докато издухваше дима, хвърли на Гарет дяволите усмивка. Приготви ли изтек така, както съм те учил? Гарет се захили самодоволно. Иска ли питане? Тя остана ли доволна? Дори много. Джеб кимна и всмукна отново от цигарата си. Гарет почувства как въздухът в стаята натежава. Е, значи има поне едно хубаво качество, нали? Не само едно, а много, татко. Май ти е харесала, а? И то много. Въпреки, че не я познаваш добре. Имам чувството, че знам всичко за нея. Джеб пак кимна и известно време не продума. Накрая попита.
Ще се видите ли отново? Да, ще дойде отново след 2 седмици заедно с сина си. Джеп изучаваше внимателно изражението на Гарет. После стана и се запъти към вратата. Преди да я отвори, се обърна. Гарет, мога ли да ти дам един съвет? Стреснат от внезапното тръгване на баща си, Гарет отвърна. Разбира се. Щом я харесваш, щом се чувстваш добре с нея и щом мислиш, че си я опознал достатъчно. Не я пускай да си отива. Защо ми казваш всичко това? Джеп погледна Гарет право в очите и отново всмукна дълбоко от цигарата си. Защото, доколкото те познавам, ти ще си този, който ще сложи край на това познанство, а аз дойдох, за да се опитам да ти попреча, ако мога. Какво искаш да кажеш? Знаеш много добре за какво говоря, отвърна тихо баща му, отвори вратата и напусна канцеларията. По-късно същата вечер Гарет не можа да заспи. В главата му се въртяха думите на баща му. Той стана от леглото и отиде в кухнята, знаейки добре какво трябва да направи. Извади от едно от чекмеджетата един от листовете за писма, които винаги използваше, и седна до масата, с надеждата да изрази мислите си писмено. Скъпа моя Катерин, не знам какво си отива с мен и не съм сигурен дали някога ще узная. Толкова неща се случиха напоследък, че не съм наясно какво изживявам. Гарет остана близо час до масата, след като написа тези първи 2 изречения. Колкото и да се напрягаше, не можеше да измисли как да продължи. Когато обаче на сутринта се събуди, за разлика от повечето дни до сега, първата му мисъл не беше за Катерин. Беше за Тереза. През следващите 2 седмици Гарет и Тереза разговаряха по телефона всяка вечер, понякога с часове. Освен това Гарет и писа няколко писма, или по-точно кратки бележки, колкото да й напомни, че му липсва, и изпрати още един голям букет рози, този път придружен с кутия бонбони. Тереза на свой ред вместо цветя или бонбони му изпрати тънка тъмно-синя риза, която щеше да отива на джинсите му, и няколко картички. Кевин се прибра у дома след няколко дни и по тази причина за Тереза седмицата мина по-бързо, отколкото за Гарет. През първата си вечер вкъщи Кевин вечеря с майка си и разказа откъслечно как е прекарал ваканцията си, накрая си легна и спа непробудно почти 15 часа. Когато се събуди, го чакаше дълъг списък от неща, които трябваше да се свършат. Имаше нужда от нови дрехи за училище, беше пораснал и миналогодишните вече не му ставаха, трябваше да се запише за есенната футболна лига. Това отне почти цялата събота. На всичкото отгоре куфарът му беше пълен с мръсни дрехи, които трябваше да се изперат, освен това той искаше час по-скоро да прояви филмчетата, заснети през ваканцията му, а във вторник имаше час при зъболекаря, за да се види дали има нужда от шина. С други думи, животът в дома на Осбърнови се върна в обичайните си релси. На втората вечер след пристигането му Тереза разказа на Кевин за почивката си в Кейп Код и за пътуването си до Уилмингтън. Спомена за Гарет, старайки се да предаде какво чувства към него така, че да не плаши сина си. Когато му каза, че ще заминат при него в края на следващата седмица, отначало Кевин като че ли не прояви огромно желание. Но след като научи с какво се занимава Гарет, интересът му се събуди. Значи ще ме научи как да плувам под вода. Каза, че стига да поискаш, ще те научи. Жестоко. Рече той и продължи с заниманието си. Няколко дни по-късно Тереза го заведе да му купи няколко списания за леководолазния спорт. До заминаването им Кевин вече знаеше как се казва всяка част от възможната екипировка, която щеше да притежава, явно, че вече мечтаеше за предстоящото си приключение. Междувременно Гарет се претоварваше с работа. Оставаше до късно в магазина, мислейки си за Тереза, и си запълваше времето така, както след смъртта на Катерин. Когато спомена на баща си колко му липсва Тереза, той само се усмихна и кимна. Нещо в държането на баща му го караше да се пита какви ли мисли му се въртят в ума. Тереза и Гарет предварително се бяха уговорили, че ще бъде по-добре тя и Кевин да не отсядат у Гарет, но тъй като сезонът не бе приключил, всички хотели и квартири в града бяха заети. За щастие Гарет познаваше собственика на един малък мотел на 1,5 км от дома му, така че успя да им уреди настаняването там. В деня, в който Тереза и Кевин трябваше да пристигнат, Гарет накупи разни продукти, изми пикапа си отвътре и отвън и след като си взе душ, потегли към летището. Зачака нервно в залата за посрещачи, облечен в светло кафяви панталони, маратонки и ризата, която му бе изпратила Тереза.
През изминалите две седмици чувствата му към нея се бяха засилили. Съзнаваше, че това, което се бе случило между тях, не беше плод само на физическо привличане, копнежът му към нея говореше за нещо по-дълбоко, по-трайно. Когато проточи врат, за да я зърне сред пътниците, го обля вълна на безпокойство, толкова отдавна не бе изпитвал такива чувства към някого, на къде ли отиваха нещата между тях. Когато Тереза слезе от самолета с Кевин до нея, цялото му притеснение изведнъж се изпари. А Кевин изглеждаше точно като на снимката и много приличаше на майка си. Беше висок малко над 1,50 м, имаше нейните тъмни коси и очи и дълги тънки крайници, които сякаш бяха пораснали по-бързо от останалата част на тялото му. Беше облечен с 3/4 панталони, маратонки найки блуза от концертна Hoodie и Doublefish. Целият му външен вид бе заимстван от MTV и Гарет не можа да не се усмихне. Дали ще е Бостън или Уилмингтън, нямаше значение, децата са си деца. Когато Тереза го видя, вдигна ръка и му помаха. Гарет тръгна към тях и взе ръчния им багаж. Докато се колебаеше дали да я целуне пред Кевин, Тереза се наклони и го целуна непринудено по бузата. Гарет, запознай се с сина ми Кевин, представи го тя с гордост. Здравей, Кевин. Здравейте, господин Блейк. Отвърна той сковано, сякаш Гарет му беше учител. Наричай ме направо Гарет, насърчи го той, подавайки му ръка. Кевин се здрави съплахо. До този момент никой възрастен, с изключение на Анет, не му беше казвал да го нарича на малкото му име. Как пътувахте? Поинтересува се Гарет. Добре, отвърна Тереза. Взехте ли си нещо за ядене? Още не. Ами тогава искате ли да хапнем някъде набързо, преди да ви закарам до мотела? Звучи прекрасно. Имаш ли някакви предпочитания? Обърна се Гарет към Кевин. Да, в Макдонат. О, миличък, не, побърза да възрази Тереза, но Гарет я възпря, като поклати глава. Нямам нищо против да е в Макдонат. Сигурен ли си? Напълно. И аз си похапвам често там. Кевин изглеждаше доволен от отговора му и тримата се запътиха към лентата за багажа. Докато излизаха от сградата на летището, Гарет попита. Плуваш ли добре, Кевин? Доста добре. Готов ли си за някой друг урок по подводно плуване този уикенд? Мисля, че да. Четох някои неща за това, отвърна момчето, старайки се да говори като по-възрастен. Много добре. Надявах се на такъв отговор. Ако имаме късмет, може и да успеем да ти връчим разрешително, преди да си заминеш. Какво значи това? Ами това е удостоверение, което ще ти разрешава да практикуваш леководолазен спорт, където пожелаеш, нещо като шофьорска книжка. И можете да го направите за няколко дни. Разбира се. От теб се иска да минеш през писмен тест и да прекараш определен брой часове под водата с инструктор. Но тъй като този уикенд ще бъдеш единственият ми ученик, освен ако и майка ти не иска да се включи, ще разполагаме с предостатъчно време. Жестоко. Възкликна Кевин и се обърна към Тереза. Ти ще вземеш ли уроци, мамо? Не знам. Може би. Мисля, че трябва, каза Кевин. Ще бъде много забавно. Той е прав, и ти трябва да се научиш, намеси се Гарет с самодоволна усмивка, знаейки, че тя ще се почувства притисната от двамата и вероятно ще се съгласи. Добре, извъртя очи нагоре тя. И аз ще дойда. Но видя ли акула, изчезвам. Ама ще има ли акули? Попита бързо Кевин. Да, вероятно ще видим и акули, но те са малки и не закачат хората. Колко малки? Поиска да узнае Тереза, спомняйки си, че и бе разказал как се бил натъкнал на рибачук. Достатъчно малки, така че няма място за безпокойство. Сериозно ли говориш? Съвсем сериозно. Жестоко. Повтори Кевин под носа си, а Тереза хвърли поглед към Гарет, питайки се дали говори истината. След като си взеха багажа и се отмиха да хапнат, Гарет ги закара до мотела. Помогна им да внесат пътните си чанти, после отиде до колата си и се върна с една книга и някакви листове под мишница. Кевин, това е за теб. Какво е това? Това е книгата и листовките, които трябва да прочетеш, за да получиш разрешително. Не се плаши, само изглежда, че има много за четене. Но ако искаш да почваме от утре, ще трябва да си прочел първите два раздела и да си попълнил първата листовка. Трудно ли е? Не, много е лесно, но трябва да го направиш.
Книгата ще ти помогне да намериш отговорите, в които не си сигурен. Значи мога да поглеждам отговорите, докато попълвам листовката? Да, кимна Гарет. Когато давам това на учениците си, ги карам да се подготвят вкъщи и съм сигурен, че всеки използва книгата. По-важното е да се опиташ да научиш, което ти е нужно. Леководолазният спорт е приятно занимание, но може да стане опасно, ако не го практикуваш правилно. Гарет подаде книгата на Кевин и продължи. Ако успееш да свършиш до утре, а имаш да прочетеш 20-на страници плюс листовката, ще отидем в басейна за първия етап. Там ще научиш как да слагаш екипировката си и после ще се гмуркаме малко. Няма ли да се гмуркаме в океана? Утре не. Отначало ще ти е нужно известно време, докато свикнеш с екипировката си. След няколко часови упражнения ще си готов. Ще излезем в океана понеделник или вторник за първите ти истински гмуркания. А ако прекараш достатъчно часове във водата, ще се качиш на самолета за вкъщи с временно разрешително за практикуване на този спорт. После ще ми изпратиш по пощата попълнен формуляр и след 2 седмици ще получиш пак по пощата действителното си разрешително. Кевин започна да прелиства страниците. И мама ли ще прави същото? Ако иска да получи разрешително, да. Тереза се приближи и надвеси на драмото на Кевин, за да хвърли поглед на книгата. Информацията не й се стори чак толкова плашеща. Кевин, заговори тя, ако си изморен, можем да почнем двамата заедно утре сутринта. Не съм много изморен, отвърна той поривисто. Тогава ще имаш ли нещо против, ако двамата с Гарет отидем в задния двор да си поговорим? Не, вървете, отвърна момчето разсеяно, вече съсредоточено в първата страница. Навън Гарет и Тереза седнаха на известно разстояние един от друг. Тереза се обърна назад и видя, че Кевин вече е забил глава над четивото си. Нали не използваш най-бързия начин за Кевин да получи разрешително? Гарет поклати глава. Не, съвсем не. За да получиш такъв документ, разрешително за практикуване на водолазен спорт като развлечение, е необходимо да преминеш през няколко теста и да прекараш определен брой часове във водата под наблюдението на инструктор. Нищо повече. Обикновено часовете за обучението са 3-4 уикенда, и то, защото хората нямат време през седмицата. Кевин ще получи същия брой часове, само че по-сбито. Благодарна съм си ти за това, което правиш за него. Ей, забрави ли с какво си изкарвам прехраната? И след като се увери, че Кевин продължава да чете, отмести стола си малко по-близо. Много ми липсваше през тези 2 седмици, додаде той тихо, хващайки я за ръката. И ти ми липсваше. Изглеждаш прекрасно, продължи той. Ти беше най-хубавата жена, която слезе от самолета. Тереза се изчерви, което я изненада. Благодаря ти. Ти също изглеждаш добре. Особено с тази риза. Предположих, че ще ти хареса. Разочарован ли си, че не отседнахме при теб? Не. Разбирам съображенията ти. Кевин не ме познава от веки веков, затова предпочитам да го оставя да се отпусне пред мен по естествен начин, а не да го насилвам. Вече знам от теб, че и на него не му е било лесно. Наясно си, че при това положение няма да можем да оставаме сами задълго през този уикенд, нали? Ще се възползвам от всяка свободна минута, за да съм с теб. Тереза погледна навътре към стаята и като видя, че Кевин се е вглъбил в книгата, се наведе и целуна Гарет. Въпреки, че нямаше да прекара нощта с него, тя се чувстваше изненадващо щастлива. От това, че седи до него и го виждаше как я гледа, сърцето й биеше ускорено. Да можехме да не живеем толкова далече един от друг, рече тя. Ти си нещо като опят. Приемам го за комплимент. 3 часа по-късно, след като Кевин заспа, Тереза поведе тихо Гарет към вратата. Щом излязоха в коридора и затвориха вратата след себе си, те сляха устни в дълга целувка, всеки чувстваше, че му е трудно да се отдели от другия. В прегръдките му Тереза отново се почувства като ученичка, която краде целувка от любимия си пред вратата на бащината си къща, и това по някакъв начин засилваше възбудата й. Така ми се иска да можеше да останеш тук тази нощ, прошепна тя. На мен също. И на теб ли ти е толкова трудно да ми кажеш лека нощ, както на мен? Готов съм да се обзаложа, че на мен ми е много по-трудно, защото ще се прибера в празен дом. Не говори така. Ще ме накараш да се чувствам виновна. Може би малко чувство за вина е хубаво нещо.
Това ме уверява, че държиш на мен. Нямаше да съм тук, ако не държах на теб. Те се целунаха отново страстно. Отдръпвайки се, Гарет промърмори. Наистина трябва да тръгвам, но гласът му издаваше, че не го желае. Знам. Но не ми се тръгва, добави той с момчешка усмивка. Разбирам какво имаш предвид, но се налага. Утре ти предстои да ни учиш как да плуваме под вода. Бих предпочел да те науча на други неща, които знам. Ами нали ме научи миналия път, като бях тук, лукаво подметна тя. Да, но практиката ги усъвършенства. В такъв случай ще трябва да намерим време да практикуваме още малко през тези две седмици. Мислиш ли, че ще е възможно? Мисля, отвърна тя искрено, че когато нещо зависи от нас, винаги е възможно. Дано да си права. Права съм, каза тя, преди да го целуне отново за последен път. Обикновено винаги съм права, отдръпна се от него и се облегна на вратата. Точно това харесвам у теб, Тереза, твоята увереност. Винаги знаеш как стоят нещата. Хайде, Гарет, прибирай се, престорено сериозно настоя тя. А, ще ми изпълниш ли една молба? Каквато и да е тя. Сънувай ме, чули? Кевин се събуди рано на другата сутрин и дръпна пердетата. В стаята нахлу ярка слънчева светлина. Тереза присви очи и се обърна на другата страна с желанието да се поизлежава още няколко минути, но Кевин беше настоятелен. Мамо, трябва да сме научили листовката, преди да тръгнем. Тереза изстена. Пак се обърна и погледна часовника. Беше малко след 6. Значи е прекарала в леглото по-малко от 5 часа. Много е рано, промълви тя и затвори очи. Ще ме оставиш ли да полежа още няколко минути, миличък? Нямаме време, настоя момчето, като приседна в края на леглото и я побутна по рамото. Ти още не си прочела първия раздел. А ти всичко ли прочете с нощи? Да, отвърна той. Листовката ми е там, но да не вземеш да преписваш, чули? Не искам да си имам неприятности. Какви неприятности можеш да имаш, отвърна тя сънено, нали познаваме инструктора. Но няма да е честно. Освен това ти също трябва да си научиш урока, както каза господин Блейк. Гарет де. Иначе може и да пострадаш. Добре, добре, каза тя, седна в леглото и разтърка очи. Дали са оставили пакетчета не с кафе в банята? Не видях да има, но ако искаш, мога да отида да ти взема една кока-кола от коридора. В чантата ми има дребни. Кевин скочи и започна да тършува в чантата й, намери няколко монети от по четвърт долари и схвръкна от стаята с разчорлена от спането си коса. Тя го чу как тича по коридора. Стана, протегна ръце високо над главата си и тръгна към малката масичка. Взе книгата и тък му започна да чете първата страница, и Кевин влезе с две кока-коли. Ето, ти започвай, той остави едната напитка на масичката, аз отивам да се изкъпя и да се подготвя. Къде са ми банските гъщета? Ох, тази непресъхваща енергия на детството, помисли тя. Най-отгоре в чекмеджето, до чорапите ти. А, да, видях ги, рече той, докато отваряше чекмеджето. Момчето влезе в банята и Тереза го чу, когато пусна душа. Тя отвори напитката си и върна вниманието си към книгата. Установи, че Гарет е прав, като каза, че материята не е трудна. Лесно се четеше, тъй като имаше снимки с обяснителни бележки за екипировката, и когато Кевин се появи облечен, тя беше приключила първия раздел, след което взе листовката си. Кевин се приближи и застана зад нея точно, когато зачете първия въпрос. Спомни си къде беше чела за това в книгата и започна да прелиства страниците й. Мамо, този въпрос е толкова лесен. Не е нужно да поглеждаш в книгата. В 6 часа сутринта всяко нещо, което може да ми е от помощ, ми е нужно, изръмжа тя, без капка чувство за вина. Нали самият Гарет беше казал, че може да използва книгата? Кевин продължи да наднича над рамото й, докато тя търсеше отговорите на следващите въпроси, и току й правеше забележки. Не, не търсиш там, където трябва или сигурна ли си, че си прочела първите глави? Накрая тя му каза да върви да гледа телевизия. Но сега няма нищо, възрази той унило. Тогава вземи да си четеш. Не си нося нищо за четене. Тогава стой мирен. Стоя. Не, не стоиш. Облегнал си се на рамото ми. Просто се опитвам да ти помогна. Иди да седнеш на леглото, чули? И без да говориш. Аз не говоря. Точно това правиш в момента.
защото ти ми говориш. Ще ме оставиш ли да си попълня листовката на спокойствие? Добре, звук няма да издам повече. Ще притихна като мишка. И притихна за 2 минути. После започна да си подсвирква. Тя остави писалката си и го погледна. Какво си заподсвирквал? Скучно ми е. Включи телевизора. Няма нищо. И така продължи, докато накрая тя прегледа материала. Отне и цял час за нещо, което би свършила за половината време, ако беше в редакцията. Взе си дълъг, горещ душ, после си сложи банския костюм под дрехите. Вече огладнял, Кевин поиска да отидат пак в Макдонат, но тя го отряза и предложи да отскочат до отсрещната закусвалня Уофълхаус. Но там не е вкусно. Ти дори не си влизал там. Не съм. Тогава откъде знаеш, че не е вкусно? Просто знам. Да не би да си екстрасенс. Какво значи това? Това значи, млади момко, че поне веднъж ще отидем да закусим там, където кажа аз. Наистина ли? Да, отсече тя, купнейки като никога досега за чаша кафе. Точно в 9 часа Гарет почука на вратата на мотелската стая и Кевин скочи да отвори. Готови ли сте вие двамата? Попита той. Естествено, отвърна Кевин. Листовката ми е ето там. Ей, сега ще я донеса. Той изтича до масичката, а Тереза стана от леглото и го целуна бързо по бузата. Как сте тази сутрин? За мен е вече следобед. Кевин ме разбута още преди да съмне, за да си подготви урока. Гарет се усмихна, докато Кевин му подаваше листа. Заповядайте, господин Блейк. Исках да кажа, Гарет. Гарет я взе и започна да преглежда отговорите. Мама се затрудни с някои въпроси, но аз й помогнах, продължи Кевин, а Тереза облещи очи. Мамо, готова ли си? Когато кажеш, отвърна тя и взе ключа от стаята и чантата си. Хайде тогава, поткани я Кевин и тръгна по коридора към пикапа на Гарет. През цялата сутрин и ранния следобед Гарет им преподаваше някои основни положения за леководолазния спорт. Те научиха как функционира всяка част от екипировката, как да я слагат и да я изпробват и накрая как да дишат с мундштук, от начало до басейна, после в него, под водата. Най-важното нещо, което трябва да запомните, подчерта Гарет, е да дишате нормално. Не задържайте въздуха си, не дишайте нито много бързо, нито много бавно, просто си дишайте естествено. Разбира се, на Тереза нищо не й се струваше естествено и беше по-трудно, отколкото на Кевин. Кевин, винаги готов за приключения, след като прекара няколко минути под вода, реши, че вече знае всичко, което му е нужно. То било лесно, каза той на Гарет. Мисля, че ще бъда готов за океана още този следобед. Не се и съмнявам, но имаме да научим още уроци по реда си. А как се справя мама? Добре. Колкото мен ли? И двамата сте добри, отвърна Гарет и Кевин на лапа отново мундштука. Потопи се под водата в мига, в който Тереза подаде глава над повърхността и извади мундштука от устата си. Чувствам се много странно, когато дишам, рече тя. Ще свикнеш. Само се отпусни и дишай нормално. Така ми каза и одеве, когато се задавих. Правилата не са се променили за последните няколко минути. Знам, но си помислих да не би бутилката ми да не е нещо наред. Нищо и няма. 2 пъти я проверих сутринта. Но не си я използвал, нали? Искаш ли пак да я проверя? Не, смънка тя и обезсърчена при сви очи. Ще се справя и се потопи отново. Кевин изскочи над водата и отмести мундштука си. Как е мама? Видях я да подава глава. Нищо и няма. Просто се упражнява като теб. А, добре, щото няма да ми е приятно, ако аз получа разрешително, а тя не. Не се безпокой за това. Продължавай да се упражняваш. Дадено, и се гмурна отново. След няколко часа във водата Кевин и Тереза се почувстваха изморени. Тримата отидоха да обядват и Гарет отново се впусна да разказва случки под водата, този път заради Кевин. Ококорил очи, той го обсипваше с стотици въпроси. Гарет отговаряше търпеливо на всеки и Тереза с облегчение забеляза, че двамата се разбират добре. След като се отбиха в мотела, за да вземат книгата и урока за следващия ден, Гарет ги закара в дома си. Кевин беше решил да започне веднага да чете следващите глави, но като видя, че Гарет живее на самия бряг, мигом се отказа от намеренията си. Както стоеше във всекидневната и гледаше към океана, попита. Мамо, мога ли да отида до водата?
Не сега, отказа му с нежен глас Тереза. Цял ден бяхме в басейна. О, мамо! Моля те! Не е нужно да идваш с мен. Ще ме гледаш от верандата. Тя се поколеба и Кевин разбра, че я бе склонил. Моля те, повтори той и хвърли най-искрената си усмивка. Добре, върви. Но не влизай навътре, чули? Няма, обещавам, извика той възбудено и като грабна хавлията, която Гарет му подаде, се затича към водата. Гарет и Тереза седнаха навън на верандата и го наблюдаваха как зашляпа във вълните. Той си е вече голямо момче, отбеляза Гарет тихо. Да, наистина. И ми се струва, че те хареса. По време на обяда, докато ти беше в туалетната, ми каза, че си бил върховен. Гарет се усмихна. Радвам се. На мен също ми харесва. Той е един от най-добрите ми ученици. Казваш го, за да ми доставиш удоволствие. Не, казвам ти истината. В курсовете има много деца, но той изглежда зрял за възрастта си и е възпитан. А е много послушен. В днешно време има доста разглезени деца, но у него не забелязвам такива прояви. Благодаря. Сериозно ти говоря, Тереза. След като чух безпокойствата ти, не знаех какво да очаквам. Но той наистина е славно момче. Добре си го възпитала. Тя хвана ръката му и я целуна. После заговори тихо. Това, което ми каза, е от голямо значение за мен. Рядко съм срещала мъже, които искат да говорят за него, камо ли да се занимават с него. Толкова по-зле за тях. Тя се усмихна. Как така винаги знаеш какво точно да кажеш, че да ме предразположиш? Може би защото ти извличаш най-доброто от мен. Може би. Същата вечер Гарет заведе Кевин в магазина за видеокасети под наем и взе две, които момчето си избра, а после поръча три пици за вкъщи. Първия филм гледаха заедно, докато вечеряха във всекидневната. След като се нахрани, на Кевин започна да му се приспива. Към 9 часа заспа пред телевизора. Тереза го побутна леко и му каза, че е време да си тръгват. Не можем ли да спим тук тази вечер? Промълви той в просъница. Мисля, че е по-добре да се прибираме, повтори нежно Тереза. Ако искаш, вие двамата можете да спите на леглото ми, предложи Гарет. Аз ще легна тук, на дивана. Хайде, мамо, нека да останем. Много съм изморен. Наистина ли искаш? Попита тя, но Кевин вече се препъваше на път за спалнята. Те чуха как пружината изскърца, когато момчето се тръщна на леглото. След миг потъна в дълбок сън. Според мен не му предостави голям избор, прошепна Гарет. Все още не съм убедена, че идеята беше добра. Ще се държа като истински джентълмен. Обещавам. Не се безпокоя за теб. Просто не искам Кевин да остава с погрешни впечатления. Искаш да кажеш, че се пазиш той да не разбере за отношенията ни? По-моему той вече се е досетил. Знаеш какво имам предвид? Да, знам, свираме не Гарет. Слушай, ако искаш да ми помогнеш да го пренесем до колата ми и да ви закарам, ще го сторя с удоволствие. Тя се загледа в Кевин, чу дълбокото му, равномерно дишане. Той спеше като пън. Е, добре, една нощ няма да навреди, предаде се тя и Гарет и намигна. Надявах се да размислиш. А ти не забравяй обещанието си да се държиш като истински джентълмен. Няма. Много уверено го каза. Ей, обещанието си е обещание. Тя затвори безшумно вратата и обви ръце около врата на Гарет. Целуна го и започна лекичко да го хапе по устните. Добре тогава, защото, ако зависеше от мен, едва ли щях да го спазя. Той и намигна. Ама ти май наистина знаеш как да държиш човек в напрежение. Значи ли това, че ме смяташ за дразнител? Не, отвърна той тихо. Това значи, че си голяма работа. Гарет и Тереза предпочетоха да не гледат втория филм, а да си говорят и допият виното си. Тереза на два пъти провери дали Кевин спи и двата пъти го заварваше в една и съща поза. Към полунощ Тереза се прозя и Гарет и предложи да отиде да си легне. Но нали дойдох тук, за да съм с теб, възрази тя сънено. Е, да, но ако не си доспиваш, ще ме виждаш като размазано петно. Не ми се спи още, каза тя миг преди да се прозее отново. Гарет стана и отиде до гардероба, извади чершав, одеяло и възглавница и ги остави върху дивана. Настоявам да вървиш да спиш. Имаме още няколко дни, в които ще сме заедно. Наистина ли го искаш? Наистина. Тя му помогна да приготви дивана за лягане и тръгна към спалнята.
Ако не искаш да спиш с дрехите си, във второто чекмедже на скрина има фланелки, каза и той. Тя го целуна и рече. Днес прекарах чудесен ден. Аз също. Съжалявам, че умората ме надви. Доста енергия изразходва днес. Напълно разбираемо е. Без да охлабва прегръдката си, тя прошепна в ухото му. Винаги ли си толкова лесен за общуване? Старая се. И успяваш. След няколко часа Гарет се събуди от чувството, че някой го ръга леко в ребрата. Отвори очи и видя Тереза да седи до него. Беше облечена с една от неговите фланелки. Какво има, добре ли си? Той седна в леглото. Да, добре съм, прошепна тя, галейки го по ръката. Колко е часът? 3 и нещо. Кевин спи ли? Като къпан. А защо ти не си в леглото? Стреснах се в съня си и не можах да заспя отново. Той разтърка очи. И какво сънува? Теб, едва чуто промълви тя. Хубав ли беше сънят? О, да. Тя се наведе да го целуне по гърдите и Гарет я притегли към себе си. Погледна към вратата на спалнята, Тереза я беше затворила. Не се ли притесняваш от Кевин? Попита я той. Малко, но вярвам, че ти няма да вдигаш шум. Тя пъхна ръка под завивката и го загали по корема. Допирът и му подейства като ток. Сигурна ли си, че го искаш? Аха. Те се любиха нежно, тихо, а след това легнаха един до друг. Дълго време никой не проговори. Когато небето започна леко да просветлява, те си пожелаха лека нощ и тя се върна в спалнята. След няколко минути заспа дълбоко, а Гарет я наблюдаваше през отворената врата. Той обаче не можа да заспи отново. На сутринта Гарет отиде да купи пресни хлебчета за закуска, а в това време Тереза и Кевин прегледаха заедно учебното помагало. След това тримата потеглиха отново към басейна. Този път уроците бяха малко по-сложни и включваха най-различни умения. Тереза и Кевин се научиха на приятелско дишане, в случай че на някого от двамата му свършеше кислородът под водата и се наложеше да използват една и съща бутилка с въздух, под налягане. Гарет ги предупреди за опасностите от паника, докато са под вода. И ако в такъв случай побързате да излезете на повърхността, ще получите така наречената кесонна болест. Тя е не само болезнена, но и опасна за живота. Те останаха доста дълго под вода в дълбоката част на басейна, за да свикнат с екипировката си и да се научат как да си отпушват ушите. Към края на урока Гарет им показа как да скачат от ръба на басейна, без да им падат маските. Както се очакваше, след няколко часа и двамата му ученици грохнаха и бяха готови да приключат за деня. Утре вече ще се гмурнем ли в океана? Попита Кевин, докато вървяха към колата на Гарет. Щом искаш, добре. Мисля, че вече си подготвен, но ако предпочиташ, можем да тренираме пак в басейна. А, не, готов съм за океана. Сигурен ли си? Не искам да те насилвам. Сигурен съм, отвърна бързо момчето. А ти, Тереза, готова ли си за океана? Щом Кевин е готов, аз също. Ще получа ли разрешително до вторник? Попита Кевин. Ако гмуркането в океана мине добре, и двамата ще го получите. Страхотно. Какви са плановете за останалата част от деня? Поинтересува се Тереза. Гарет започна да прибира бутилките отзад в колата. Имах предвид да се разходим с яхтата. Очертава се хубаво време. Ще ме научиш ли как да управлявам яхта? Попита възбуден Кевин. Разбира се. Ще те направя свой пръв помощник. А трябва ли да имам разрешително и за това? Не. Това зависи от капитана, а тъй като аз съм капитанът, няма да има проблем да стане веднага. Просто е и така. Просто е и така. Кевин погледна майка си с широко отворени очи и на нея не й беше трудно да прочете мислите му. Първо се научавам да се гмуркам, после ставам първи помощник капитан. Колко ще има да им разправям на приятелите си? Гарет се оказа прав по отношение на времето и тримата си направиха чудесна разходка по вода. Гарет научи Кевин на някои основни принципи във ветроходството, от това как и кога да се променя ъгълът на платната до предвиждане посоката на вятъра по облаците. Както и на първата им среща, и сега бяха взели сандвичи и салати, само че този път ги поделиха с семейство дребни китове, които лудуваха около яхтата, докато се хранеха. Върнаха се в пристанището късно вечерта и след като показа на Кевин как да покрие яхтата, за да я предпази от ненадейна буря, Гарет ги закара в мотела им. Тъй като и тримата бяха капнали от умора,
Пожелаха си набързо лека нощ и Тереза и Кевин се озоваха в леглата си преди още Гарет да се бе прибрал. На следващия ден той ги заведе за първото им гмуркане в океана. След като първоначалната им напрегнатост премина, двамата му ученици започнаха да се забавляват и за един следобед всеки от тях изразходва по две бутилки с сгъстен въздух. За това помогна както спокойното време, така и бистрата вода с чудесна видимост. Гарет направи няколко снимки на Тереза и Кевин, докато проучваха останките от един кораб, заседнал на плитчините край брега на Северна Каролина. Обеща им, че ще ги даде за проявяване още тази седмица и ще им ги изпрати веднага, щом бъдат готови. И тази вечер прекараха в дома на Гарет. След като Кевин заспа, Тереза и Гарет седнаха на верандата и се оставиха на ласките на топлия влажен въздух. Поговориха за сутрешните уроци по гмуркане и след като помълчаха известно време, Тереза заговори с нотки на тъга в гласа си. Не мога да повярвам, че утре вечер си заминаваме. Изобщо не усетих кога отлетяха тия няколко дни. Защото времето ни беше непрекъснато запълнено. Е, усмихна се тя, вече имаш малка представа как живея в Бостън. Непрекъснато в движение ли? Тя кимна. Точно така. Кевин е най-хубавото нещо, което имам, но понякога много ме изморява. Той винаги има нещо да прави. Но не би се опитала да го промениш, нали? В смисъл, че не би искала да възпиташ някой телевизионен маньяк или дете, което по цял ден ще стои в стаята си и ще слуша музика. О, не. Тогава пресметни предимствата си. Той е чудесно момче. Наистина ми беше приятно с него. Много се радвам. Сигурна съм, че и той изпитва същото. След кратко мълчание добави, знаеш ли, макар този път да нямахме възможност да оставаме често сами, имам чувството, че сега те опознах много по-добре, отколкото предишния път. Така ли? Но аз съм си същият, какъвто бях и тогава. Тя се усмихна. Хем си същият, хем не си. Миналия път бях сама и двамата знаехме, че е по-лесно да се привържеш към някого, когато прекарваш по-дълго време само с него. Но сега вече имаш представа как би било, когато и Кевин е край нас. И ти прие нещата много по-непринудено, отколкото си представях. Е, благодаря ти, но не положих кой знае какви усилия. Щом ти си тук, няма значение какво правим. Просто ми е приятно да бъда с теб. Той обви ръка около раменете и я притисна до себе си, тя облегна глава в извивката на врата му. В тишината двамата се заслушаха в плисъка на вълните. Ще останете ли да пренощувате и тази вечер тук? Попита той. Доста сериозно се поразмислих над това. Ще искаш ли да бъда отново истински джентълмен? Може би да, може би не. Той повдигна учудено вежди. Да не би да флиртуваш с мен. Опитвам се, призна си тя и се разсмя. Знаеш ли, Гарет, аз наистина се чувствам удобно до теб. Удобно ли? Аз да не съм файтон? Не в този смисъл. Просто ми е хубаво, когато сме заедно. И би трябвало. На мен също ми е хубаво с теб. Само хубаво. И нищо повече. Той поклати глава. О, не, има още, и продължи някак стеснително. След като си замина миналия път, дойде баща ми и почна да ме поучава. И какво ти каза? Каза ми, че ако ми е приятно с тебе, да не те пускам да си отидеш. И как смяташ да стане това? Ами сигурно, като те покоря с непреодолимия си чар. Това вече го направи. Той я стрелна с поглед, после обърна глава към океана. След малко додаде тихо. В такъв случай, като ти кажа, обичам те. Обичам те. Над тях звездите бяха обсипали тъмното небе и блещукаха с цялата си светлина. В далечината се търкаляха облаци, отразяващи светлината на полумесеца. В главата на Тереза продължаваха да кънтят последните му думи. Обичам те. Този път нямаше колебание, нямаше съмнение в излиянието му. Наистина ли? Прошепна тя след продължително мълчание. Да, отвърна той и се обърна към нея, наистина. И тя видя в очите му нещо, което не бе забелязвала до тогава. О, Гарет, започна тя несигурно, но той я прекъсна, като поклати глава и заговори. Тереза, не очаквам от теб да чувстваш същото. Просто исках да знаеш моите чувства. Той замълча, припомняйки съня си. През последните две седмици се случиха доста неща. И млъкна. Тя понече да каже нещо, но Гарет пак поклати глава. След малко продължи. И не съм сигурен,
че съм наясно с всичко, но поне знам какво чувствам към теб. Пръстът на ръката му нежно погалваше гузата и устните й. Обичам те, Тереза. И аз те обичам, отвърна тя нежно, старайки се думите й да прозвучат искрено. Двамата останаха още известно време прегърнати, после влязоха вътре и се любиха, разменяйки си шепнешком нежности до зори. Този път обаче, когато Тереза си легна, Гарет спа непробудно, а Тереза бодърства и си мислеше за чудото, което ги беше срещнало. Следващия ден също мина чудесно. Гарет и Тереза се възползваха от всяка възможност, за да се хванат за ръце или да си откраднат по някоя целувка, когато Кевин не ги гледаше. И този ден практикуваха подводно плуване, и когато уроците приключиха, Гарет им връчи временните разрешителни на борда на яхтата. Сега можеш да се гмуркаш, когато и където пожелаеш, обърна се той към Кевин, който държеше документа така, сякаш беше златен. Остава само да ми изпратиш обратно този формуляр и след няколко седмици ще получиш официалното разрешително за практикуване на подводен спорт. Но пак ти напомням, никак не е безопасно да се гмуркаш сам. Винаги влизай с още някого. Тъй като това беше последният им ден в Уилмингтън, Тереза плати стаята в мотела и тримата отидоха в къщата на Гарет. Кевин пожела да прекара няколкото часа на плажа и Тереза и Гарет седнаха на пясъка почти до водата. Гарет и Кевин поиграха малко на фризби, и когато след обедът почти превали, Тереза влезе в кухнята да приготви нещо за ядене. Тримата хапнаха набързо на задната веранда, хамбургери на скара, и Гарет ги закара на летището. След като Тереза и Кевин се качиха в самолета, Гарет остана да го изчака, докато излети. Когато го изгуби от поглед, се запъти към пикапа си. След като се прибра, най-напред погледна часовника, за да пресметне колко време остава, докато и се обади по телефона тази вечер. В самолета Тереза и Кевин прелистваха списания. На половината път от полета Кевин ненадейно се обърна към майка си и я попита. «Мамо, ти харесваш ли Гарет?» «Да, харесвам го. Но по-важното е ти дали го харесваш. Според мен той е върховен. За възрастен, имам предвид». Тереза се усмихна. «Май вие двамата си допаднахте. Доволен ли си, че бяхме там?» Той кимна. «Да, доволен съм». Прелисти още една-две страници и пак обърна лице към нея. «Мамо, мога ли да те попитам нещо?» «Всичко». «Ще се омъжиш ли за Гарет?» «Не знам». «Защо?» «А искаш ли?» Тя не отговори веднага. «Не съм сигурна. Знам само, че все още не искам да се омъжвам за него. Трябва да се опознаем още малко. Но може да поискаш да се омъжиш за него по-нататък». «Може». Кевин въздъхна облегчен. «Радвам се. Стори ми се, че си щастлива с него. Нима забелязваш такива неща. Мамо, та аз съм на 12 години. Знам повече, отколкото си мислиш». Тя го погали по ръката. «Добре, а как ще реагираш, ако ти кажа, че наистина искам да се омъжа за него час по-скоро?» Той замълча и след малко отговори. «Предполагам, че ще се зачудя къде точно ще живеем». За нищо на света Тереза нямаше да измисли по-добър отговор. «Къде наистина?» 11. 4 дни след като Тереза си замина от Уилмингтън, Гарет пак сънува, но този път в съня му се яви Катерин. Двамата с нея бяха на една поляна, граничеща с стръмна скала, която гледаше към океана. Те вървяха хванати ръка за ръка, говореха си и по едно време Гарет каза нещо, което я разсмя. Изведнъж тя го пусна, затича се и през рама му извика да я догони. Той се спусна да я настигне, заливайки се от смях, и изпита същото чувство като в деня на сватбата им. Докато я гледаше как тича, пак си каза колко е красива. Нейната развяваща се коса улавяше светлината на високото жълто слънце, стройните й крака се движеха ритмично и леко. Усмивката й, въпреки че тичаше, също беше естествена и спокойна, сякаш стоеше на едно място. «Хайде, Гарет, хвани ме!» Поткани го пак тя. Звънкият и смях, който последва, проехтява въздуха като музика. Докато бавно я настигаше, видя, че тя тича право към скалата и като че ли във възбудата и радостта си не съзнаваше на къде отива. Но това е глупаво, помисли си той, тя не може да не го съзнава. Гарет извика да спре, тя обаче затича още по-бързо. Приближаваше ръба на скалата. Изпълнен с неописуем ужас, установи, че е все още много далече от нея, за да успее да я хване. Затича се с всички сили, като и крещеше да се връща. Но тя сякаш не го чуваше.
Той усети как адреналинът му се покачва, подхранван от парализиращия го страх. Катерин, спри! Извика той с пълно гърло. Стой далече от скалата. Внимавай на къде тичаш. Колкото по-силно викаше, толкова по-слаб излизаше гласът му, докато накрая премина в шепот. Катерин продължаваше да тича, без да му обръща внимание. Беше стигнала вече на няколко метра от скалата. Той се приближаваше. Но все още беше далече. Спри! Извика той отново, макар да знаеше, че тя не можеше да го чуе. От него почти не излизаше глас. Паниката, която го обзе, беше неописуема. Мислено подтикваше краката си да се движат по-бързо, но те започнаха да се уморяват и да натежават след всяка следваща крачка. Няма да я стигна, изплашен си помисли той. Точно тогава тя се закова на място така ненадейно, както ненадейно бе хукнала да тича. Стоеше на сантиметри от ръба на скалата. Не мърдай! Извика той, но пак излезе само шепот. Спря на половин метър от нея и протегна ръка, дишайки тежко. Тръгни към мен, подкания той умолително, стоиш на ръба. Тя се усмихна и погледна назад през рамо. Като видя, че всеки момент може да падне, се обърна отново към него. Какво си помисли, че ще ме загубиш ли? Да, отвърна той тихо, но ти обещавам, че никога повече няма да допусна това да се повтори. Гарет се събуди и седна в леглото. Минаха няколко часа, преди да заспи отново, но този път спа на пресекулки и на сутринта едва успя да стане към 10 часа. Чувстваше се изтощен и потиснат и не беше в състояние да мисли за нищо друго, освен за съня си. Не знаеше какво да прави и се обади на баща си да се видят и да закусят на обичайното им място. Не мога да си обясня защо се чувствам така, сподели той с баща си след първите общи приказки, които си размениха. Просто не мога и това е. Баща му не каза нищо, само го наблюдаваше на дръба на чашата си с кафе, докато синът му говореше. Да кажеш, че е направила нещо, с което да ме разстрои, не. Прекарахме няколко дълги дни заедно и аз не преставам да мисля за нея. Запознах се и с сина й, чудесно момче. Само дето. Не знам. Не знам дали ще мога да го запазя, Гарет замълча. Единствените звуци идваха от масите наоколо. Кое да запазиш? Обади се най-накрая Джеб Блейк. Гарет разбъркваше разсеяно кафето си. Не знам дали ще я видя отново. Баща му повдигна безмълвно едната си вежда и Гарет продължи. Може би не е писано да продължим да се виждаме. Та тя дори не живее тук, а на 1000 километра. Има си свой живот, свои интереси. Аз съм тук и водя напълно уединен живот. Може би тя ще се чувства по-добре с друг човек, с когото ще може да се среща редовно. Той се замисли над думите си, съзнавайки, че не си вярва напълно. И все пак не му се искаше да каже на баща си за съня си. Така де, как да изградим връзката си, като не се виждаме често? Баща му пак не каза нищо и Гарет продължи, сякаш говореше на себе си. Ако живееше тук и я виждах всеки ден, сигурно бих се чувствал другояче. Но като е далече. Гласът му се загуби и той отново се опита да вникне в смисъла на това, което говори. После продължи, не виждам как ще стане. Много мислих за това и не ми се струва възможно. Аз не искам да се местя в Бостън и съм сигурен, че тя пък няма да иска да се пренесе тук, така че докъде ще стигнем при това положение? Той пак млъкна и изчака баща му да каже нещо, каквото и да е в отговор на разсъжденията му. Но дълго време той не издаде звук. Най-накрая отмести поглед настрани и заговори тихо. На мен ми се струва, че си търсиш извинение. Опитваш се да убедиш себе си и ме използваш за слушател. Не, татко, съвсем не е така. Просто се опитвам да проумея положението. Ти на кого си мислиш, че говориш, Гарет? Понякога ми се струва, че гледаш на мен така, сякаш съм расъл в саксия и съм минал през живота, без да науча нищо. Само че аз разбирам много добре какво изживяваш. Ти толкова дълго време живееш самотно, че сега се страхуваш при мисълта какво ще се случи, ако срещнеш друга жена, която ще те извади от това състояние. Не се страхувам, възрази Гарет. Дори пред себе си не можеш да го признаеш, прекъсна го остро баща му. Разочарованието в гласа му бе ясно доловимо. Знаеш ли, сине, когато майка ти се спомина, аз също си търсех извинения. Години наред си втълпявах подобни неща. И искаш ли да узнаеш докъде ме докара това? Той се вгледа в сина си. До там, че сега съм стар и уморен и преди всичко, самотен.
Ако можех да се върна назад, щях да променя много неща и проклет да съм, ако те оставя да постъпиш като мен. Джеб замълча, после заговори с по-мек тон. Сглупих, Гарет, много сглупих, че не поисках да си намеря друга жена. Сглупих, че се чувствах виновен към майка ти, че продължих да живея сам и непрекъснато се измъчвах и се питах какво ли би си помислила тя. И знаеш ли какво? Мисля, че майка ти нямаше да има нищо против да се събера с някоя жена. Дори щеше да е доволна. И знаеш ли защо? Гарет не отговори. Защото ме обичаше. И ако ти си въобразяваш, че показваш любовта си към Катерин, като се обричаш на самота, значи някъде съм сбъркал във възпитанието ти. Не си сбъркал. Не може да не съм сбъркал. Защото, като те гледам, все едно виждам себе си и честно казано, предпочитам да виждам друг човек, човек, който е стигнал до заключението, че няма нищо лошо в това да продължи напред, да си намери някого, който да го направи щастлив. Но в този момент имам чувството, че гледам в огледало и виждам себе си преди 20 години. Гарет прекара остатъка от деня сам, разхождаше се по брега и размишляваше над думите на баща си. Даде си сметка, че не беше откровен още от самото начало на разговора им и затова не се изненада, че баща му го разкри. Добре де, тогава защо поиска да разговаря с него? Дали защото дълбоко в себе си искаше баща му да реагира точно така? С превалянето на следобеда унинието му отстъпи място на объркаността му, а после и на нещо като вцепенение. Но когато по-късно вечерта се обади на Тереза, чувството на измяна, което го бе изпълвало в резултат на съня му, се отложи, преди да чуе гласа й. Не изчезна напълно, но не беше чак толкова силно, и когато тя вдигна слушалката, вече почти се бе стопило. Гласът й му напомни как се бе чувствал, докато бяха заедно. Радвам се, че се обади, каза тя весело. Много си мислех за теб днес. Аз също, отвърна той. Така ми се иска да си тук сега. Добре ли си? Звучиш малко унило. Добре съм. Просто съм самотен, нищо повече. Как мина денят ти? Както винаги. Много работа в редакцията, много работа в къщи. Но сега съм по-добре, като те чух. Гарет се усмихна. Кевин там ли е? В стаята си е, чете една книга за подводния спорт. Заяви ми, че като порасне, иска да стане инструктор по подводен спорт. Откъде му хрумна тази идея? Нямам представа, отвърна тя многозначително. А ти? Какво прави днес? Почти нищо. Не ходих в магазина. Взех си нещо като почивен ден и бродих по плажа. И си мечтал за мен, надявам се, а? Не му обягна иронията в гласа й. Не отговори на въпроса й. Просто днес ми липсваше. Но ние едва преди няколко дни се разделихме, каза тя нежно. Е, да. Като стана дума за това, кога ще се видим отново? Тереза седна до масата в трапезарията и погледна в настолния си бележник календар. Ме. Да речем след 3 седмици, мислих си защо да не дойдеш ти тук този път. Кевин ще бъде на лагер с отбора по футбол, така че ще бъдем сами. А не искаш ли пак ти да дойдеш? Предпочитам ти да дойдеш, ако това те устройва. Останаха ми малко дни отпуска и така ще мога да ги спестя. Освен това мисля, че е крайно време да излезеш от Северна Каролина просто за да видиш какво предлага останалата част от страната. Докато я слушаше, се улови, че се е вторачил в снимката на Катерин върху нощното шкафче. Минаха секунди, преди да отговори. Разбира се. Защо не? Май не си много сигурен, че го искаш. Сигурен съм. Тогава да няма нещо друго. Не. Тя се поколеба и попита. Наистина ли си добре, Гарет? Трябваха му 2-3 дни и няколко телефонни разговора с Тереза, за да се почувства отново както преди. 1-2 пъти и се обади късно вечерта само за да чуе гласа й. Здравей. Пак съм аз. Здрасти, Гарет. Какво има? Попита тя сънливо. Нищо особено. Просто исках да ти пожелая лека нощ, преди да се шмугнеш в леглото. Вече съм в леглото. Колко е часът? Тя погледна към часовника. Наближава полунощ. Защо си още будна? Трябваше вече да спиш, скарай се на шега той и накрая изчака тя да затвори. Понякога, ако не можеше да спи, се отдаваше на размисли за седмицата, прекарана с Тереза, спомняше си как милваше кожата и преливаше от желание да я прегърне отново. После, като влезеше в спалнята, виждаше снимката на Катерин до леглото си.
Тогава сънят изплуваше в съзнанието му с кристална яснота. Знаеше, че още не се е отърсил от този сън. Преди време щеше да седне и да напише писмо до Катерин, за да излее душата си. После щеше да потегли с Хепънстанс по същия маршрут, по който двамата с Катерин поеха в открито море след ремонта на яхтата. Затова му се стори странно, че този път не беше в състояние да го направи. Седна да пише, но думите просто не идваха. Накрая, обезсърчен, се насили да си спомни. «Виж ти, каква изненада!» Възкликна Гарет и посочи чинията на Катерин пълна с салата от спанак. Катерин сви нахакано рамене. «Какво толкова чудно има, че ям салата?» «Не ми е чудно за салатата», отвърна той, «а за това, че тази седмица ядеш за трети път една и съща салата». «Така е. Не мога да й се наситя. И аз не знам защо. Ако продължаваш така, ще се превърнеш в заек». Тя се разсмя и започна да подправя салатата. «В такъв случай», посочи тя с брадичка неговата чиния, «ако ти пък продължаваш да ядеш само морска храна, ще се превърнеш в акула». «Аз съм си акула». «Може и да си акула, но ако не престанеш да ме дразниш, няма да ти се отдаде възможността да ми го докажеш». Той се усмихна. «Тогава искаш ли да ти го докажа този уикенд?» «Как ще стане? Нали ще работиш тогава?» «Няма да работя. Може и да не повярваш, но така си подредих графика, че да съм свободен. Не помня вече от кога не сме прекарвали цял уикенд заедно». «И какво си намислил?» «Не знам още. Може да се разходим с яхтата или нещо друго. Каквото ти поискаш». Тя се засмя. «О, аз имах големи планове. Да отскоча до Париж, за да пообиколя магазините или да ида за 2-3 дена някъде на сафари. Но може и да променя плановете си». «Ами тогава се готви за среща с мен». Докато дните се изнизваха, сънят постепенно избледня. След всеки разговор с Тереза Гарет се чувстваше малко по-обновен. Един-два пъти разговаря и с Кевин и въодушевлението на момчето от присъствието на Гарет в живота им също го караше да стъпва по-твърдо на земята. Макар поради августовската жега и влага времето да минаваше по-бавно, той гледаше непрекъснато да си запълва дните с работа и правеше всичко възможно да не мисли за усложненията в създалото се положение. Две седмици по-късно, няколко дни преди да отпътува за Бостън, Гарет готвеше нещо в кухнята, когато телефонът иззвъня. «Ей, особняко, здравей! Имаш ли няколко свободни минути?» «За теб винаги ще се намерят свободни минути. Обаждам ти се само за да разбера в колко часа пристигаш. Миналия път, когато говорихме, още не знаеше». «Един момент», каза той и затършува в едно чекмедже за самолетния си билет. «А, ето го. Пристигам в Бостън в 1:05. А, чудесно! Защото преди това отивам да изпратя Кевин и тъкмо ще имам достатъчно време да оправя апартамента. Заради мен ли? Ще ти бъде оказано най-голямо внимание, дори и праха ще избърша. Чувствам се поласкан. Изправо. Само ти и родителите ми заслужавате тази чест. Да нося ли бели рукавици, за да проверя дали си си свършила добре работата? Само посмей и няма да доживееш до вечерта». Той се разсмя и смени темата. «Чакам с нетърпение да те видя», гласът му прозвуча съвсем искрено. «Последните 3 седмици ми се сториха по-мъчителни от предишните 2. Сигурно. Долових го по гласа ти. Ти наистина беше много умърлушен напоследък. Започнах да се безпокоя за теб». Той се запита дали Тереза подозира причината за меланхолията му и побърза да пропъди тази мисъл. «Вярно е, но преодолях това състояние. Багажът ми вече е готов. Надявам се, няма да го претъпкваш с излишни неща». «Като какви?» «Като. Знам ли? Като пижама, например». Той прихна. «Не спя с пижама». «Хубаво, защото и да спеше, нямаше да ти е нужна». След 3 дена Гарет Блейк пристигна в Бостън. След като го посрещна на летището, Тереза го разведе малко из града. Обядваха в Фанюел Хол, наблюдаваха спортните гребни лодки, които се плъзгаха по река Чарлз, направиха бърза обиколка на Харвардското университетско градче. Както обикновено, през цялото време се държаха за ръце и се радваха, че са отново заедно. Неведнъж Гарет се улови, че се пита защо последните 3 седмици му се сториха толкова мъчителни. Знаеше, че част от безпокойството му се дължеше на последния му сън, но сега, когато беше с Тереза, тревожните чувства от съня му изглеждаха далечни и неоснователни. Всеки път,
Когато Тереза се засмееше или стиснеше ръката му, на преден план излизаха чувствата, които го владееха по време на последното и пребиваване в Уилмингтън, и пропъждаха мрачните мисли, които се бяха натрупали в нейно отсъствие. Когато започна да захладнява и слънцето се скри зад върхарите на дърветата, двамата се отбиха да си вземат храна за вкъщи от един мексикански ресторант. Както седяха на пода във всекидневната и на светлината на свещи, Гарет обходи с поглед стаята. «Много ти е хубаво тук», отбеляза той, докато си топваше от фасулъста на крезен тортила. Не знам защо си представях апартаментът ти по-малък, а той се оказа дори по-голям от къщата ми. Малко по-голям е, но ти благодаря. За мен и Кевин върши работа, удобен е във всяко едно отношение. Като близост до ресторанти ли? Точно така. Не се шегувах, когато ти казах, че не си падам по готвенето. Не съм втората Марта Стюарт. Коя? Няма значение. Навън шумът от уличното движение се чуваше доста силно. Спирачки изскърцаха, клаксони свири пронизително, след миг още клаксони се присъединиха и увеличиха какофонията. Винаги ли е толкова тихо тук? Тя кимна към прозорците. В петък и събота вечер е най-ужасно, но в другите дни е по-поносимо. Но човек свиква, като поживее по-дълго. Шумът от уличното движение не стихваше. В далечината се чува и на сирена, който се приближаваше. Ще пуснеш ли някаква музика? Предложи Гарет. Разбира се. Каква да бъде? Обичам и двата вида. Отвърна той и замълча, за да произведе ефект, и кънтри, и уестърна. Тя се разсмя. Нямам нито от едната, нито от другата. Той поклати глава, доволен от собствения си хумор. Занасям се. Това е една много стара шега. Не е кой знае колко забавна, но от години чаках удобен момент, за да я подметна. Е, на място я каза. Сега той на свой ред се разсмя. Та да се върна на въпроса си. Каква музика харесваш? Настоя да узнае тя. Каквато и да пуснеш, ще ми хареса. Какво ще кажеш за джаз? Чудесно. Тереза стана, избра един компакт диск с музика, която предположи, че Гарет ще хареса, и го пусна. След минути музиката заглуши уличния шум, който започваше да стихва. Е, как намираш Бостън за сега? Попита тя, сядайки на мястото си. Харесва ми. За голям град не е лош. Не е толкова безличен, колкото си го мислех, а е много чист. Явно съм си го представил другояче, нали разбираш, тълпи от хора, асфалт, високи сгради, никакви дървета по улиците и просяци на всеки ъгъл. Но съвсем не е така. Тя се усмихна. Приятен град, нали? Има си свой собствен облик. Особено като вземеш предвид какви развлечения предлага, симфонични концерти, музеи или просто разходки в парка. За всеки го има по нещо тук, дори и ветроходен клуб. Разбирам защо ти харесва да живееш тук, каза той и се запита защо тонът ти прозвуча така, сякаш продаваше това място. Да, на Кевин също му харесва. Той смени темата. Каза, че Кевин е заминал на спортен лагер. Да, тренира, за да кандидатства за първокласния футболен отбор за деца до 12 години. Не знам дали ще успее, но той смята, че имал добър шут. Може и да успее. Може, кимна тя. Побутна настрани вече празните им чинии и се премести по-близо до него. И заговори тихичко, стига сме говорили за Кевин. Имаме да си приказваме за толкова други неща. Какви, например? Тя го целуна по врата. Ами, например, какво искам да правя с теб сега, когато те имам само за себе си? Наистина ли искаш само да си говорим за това? Прав си, прошепна тя. Защо да си губим времето в приказки? На следващия ден Тереза отново разведе Гарет из Бостън, като по-голямата част от преди обеда прекараха в италианския квартал в Норт-Енд, разхождаха се из тесните, виещи се улички и сядаха някъде да си поръчат кифлички с крем и кафе. Гарет знаеше, че Тереза води рубрика във вестник, но поиска да узнае нещо повече за работата и докато се разхождаха бавно, я попита. Не можеш ли да пишеш материалите си вкъщи? След време, може би. Но за сега това е невъзможно. Защо? Ами преди всичко това не влиза в договора ми. Освен това трябва да върша още много неща, освен да седя зад компютъра и да пиша. Често се налага да взимам интервюта от разни хора, понякога дори пътувам извън града.
А когато пиша на медицински или психологически теми, правя проучвания именно от редакцията, мога да имам по-голям достъп до разни източници на информация. Тук се добавя и фактът, че ми трябва място, където хората да се свързват с мен. Повечето от материалите ми засягат чисто човешки интереси и непрекъснато ми се обаждат читатели. Ако работя вкъщи, повечето от тях ще ми се обаждат вечер, когато посвещавам времето си предимно на Кевин, а не ми се иска да го съкръщавам. А сега обаждат ли ти се вкъщи? Понякога, но домашният ми телефон го няма в указателя, така че не е толкова често. Получаваш ли налудничави обаждания? Тя кимна. Повечето журналисти, водещи рубрики, получават. Много хора се обаждат във вестника с желанието да ми разкажат някаква история, която да бъде отпечатана. Неведнъж са искали от мен да пиша за хора, които били попаднали по погрешка в затвора, да се оплачат, че буклукът им не бил прибран на време, да ми съобщят за някое улично престъпление и за какво ли не още. Доколкото разбрах, ти пишеш за родителството. Да. Тогава защо се обаждат именно на теб? Нали има и други? Тя свира мене. А, обаждат се и на други, но това не ги възпира. Повечето от тях започват с думите. Никой не иска да ме изслуша и вие сте последната ми надежда. Тя го погледна, преди да продължи. Те си мислят, че мога да разреша до някъде проблемите им. Защо? Ами водещите рубрика са по-различни от репортерите. Повечето журналистически материали във вестниците са безлични, репортажи, факти, цифри. Но ако хората четат дадена рубрика всеки ден, предполагам, си мислят, че ме опознават. Започват да гледат на мен като на приятел или нещо подобно. А нали знаеш, хората се обръщат за помощ именно към приятелите си. Това сигурно те поставя в доста неудобно положение понякога. Така е, но се старая да не мисля за това. Защото работата ми има и добри страни, давам информация, която хората могат да използват, запознавам ги с последните медицински новости на достъпен език, дори разказвам весели истории просто за да направя деня им малко по-приятен. Гарет се спря пред един магазин за пресни плодове. Избра две ябълки от щайгите, изнесени навън, и подаде едната на Тереза. Кое е най-популярното нещо, за което си писала в колонката си? Попита той. Тереза почувства, че дъхът й секна. Най-популярното нещо? Ами да, веднъж намерих писмо в бутилка и получих стотици писма. Тя се насили да се сети за друго. О! Ами получавам много писма, когато пиша за обучаването на деца с увреждания. Сигурно се чувстваш възнаградена в такива случаи, отбеляза Гарет, докато плащаше на продавача. Да. Преди да отхапе от ябълката си, я попита. Можеш ли да водиш рубриката си, ако смениш вестника? Тя се замисли. Ще е доста трудно, особено ако искам да продължа да публикувам и в други вестници. Тъй като съм още нова за синдиката и все още утвърждавам името си, Boston Times много ми помага в това отношение. Защо? Просто питам, отвърна той тихо. На следващата сутрин Тереза отиде на работа за няколко часа и се прибра вкъщи малко след обедно време. Двамата с Гарет прекараха след обеда в Бостънския парк, където си направиха малък пикник. Обядът им бе прекъсван на два пъти от хора, които разпознаха Тереза от снимката и във вестника, и на Гарет му стана ясно, че Тереза е много по-известна, отколкото предполагаше. Не знаех, че си такава знаменитост, подметна той с малко кисела физиономия, след като отмина втория човек, който я позна. Не съм знаменитост. Просто снимката ми се появява над колонката и хората знаят как изглеждам. Често ли ти се случва да те разпознават? Не, може би 2-3 пъти в седмицата. Съвсем не е малко, изненада се той. Малко е, ако ме сравниш с истинските знаменитости. Те дори не могат да влязат в магазин, без да раздадат автографи. Аз водя доста нормален живот. И все пак сигурно е много особено това чувство да те спират и заговарят напълно непознати. Всъщност е вид ласкателство. Повечето хора са много мили. Каквото и да е, радвам се, че не знаех колко си известна, когато се запознахме. Защо? Никога нямаше да се осмеля да ти предложа разходка с яхтата. Тя го хвана за ръката. Не мога да си представя, че нещо може да те изплаши. Значи не ме познаваш достатъчно. Тя помълча известно време. Щеше ли наистина да се изплашиш? Твърде е вероятно. Защо?
Ами сигурно щях да се запитам какво може да види в мен жена като теб. Тя се наклони да го целуне. Ще ти кажа какво виждам. Виждам мъжа, когато обичам, мъжа, който ме прави щастлива. Мъжа, с когото искам да продължа да се виждам още дълго време. Как така винаги знаеш какво да кажеш? Защото, отвърна тя тихо, знам за тебе повече, отколкото предполагаш. Като например. По устните й се разля ленива усмивка. Като например, че искаш да ме целунеш отново. Наистина ли? Наистина. И беше права. Късно същата вечер Гарет и каза. Знаеш ли, Тереза, не мога да открия никакъв недостатък в тебе. Намираха се във ваната, обгърнати от гъста пяна. Тереза се бе облегнала на гърдите му, а той я търкаше с гъба. Как да разбирам това? Попита тя и повдигна глава, за да го погледне. Както го чу. Не мога да ти намеря никакъв недостатък. Просто си съвършена. Съвсем не съм съвършена, Гарет, възрази тя, но и стана приятно. Такава си. Ти си красива, любезна, умееш да ме развеселяваш, интелигентна си и си страхотна майка. Като се добави и това, че си известна, не виждам кой друг може да се мери с теб. Тя погали ръката му и се отпусна до него. Мисля, че ме гледаш през розови очила. Но това ми харесва. Да не искаш да кажеш, че съм предубеден? Не. Но за сега си видял само добрата ми страна. Не знаех, че имаш и друга страна, каза той и стисна ръцете й. Тогава и двете ти страни са добри. Тя се засмя. Знаеш какво имам предвид. Още не си видял лошата ми страна. Ти нямаш такава. Имам, и още как. Всеки човек има. Само че, когато си до мен, тя предпочита да стои скрита. Тогава как ще опишеш лошата си страна? Тя се замисли. Ами, преди всичко съм голям и нати мога да стана зла, когато се разгневя. Склонна съм да наговоря всичко, което ми дойде на ума, а това никак не е приятно, уверявам те. Освен това казвам истината в очите на хората, макар да знам, че е по-добре да я премълча. Това не е толкова лошо. Защото още не си го изпитал на гърба си. Пак няма да е толкова лошо. Е, добре, ще го кажа другояче. Когато за първи път научих за извънбрачната връзка на Дейвид, аз го нарекох с всички най-обидни епитети в английския език. Той си го е заслужил. Но не знам дали си беше заслужил да бъде цапардосан с ваза по главата. Метнала си ваза по него. Тя кимна. Да беше видял лицето му. За първи път ме виждаше такава. И какво направи той? Нищо. Явно беше толкова изумен, че не направи нищо. Особено като продължих да го замерям из чини. Същата вечер изпразних целия си бюфет. Той се усмихна възхитен. Наистина не предполагах, че можеш да си толкова свъдлива. Не забравяй, че съм израснала в Средния Запад. Не ме предизвиквай, приятел. Няма. Добре. Напоследък съм станала по-внимателна. Ще го имам предвид. Те се потопиха по-дълбоко в топлата вода. Гарет продължи да търка тялото из гъбата. И все пак продължавам да те смятам за съвършена, рече той тихо. Тя затвори очи. Въпреки лошата ми страна. Особено с лошата ти страна. Тя внася елемент на възбуда. Радвам се, защото според мен пък ти си самото съвършенство. Останалите им дни просто летяха. Сутрин Тереза ходеше в редакцията за няколко часа, после се прибираше и прекарваше следобедите и вечерите с Гарет. Вечери ли си поръчваха нещо за ядене за вкъщи, или отиваха да хапнат в някой от близките малки ресторанти. Понякога взимаха под найми видеокасети, но в повечето случаи предпочитаха да остават сами, без странични забавления. В петък вечер Кевин се обади от лагера и възбуден съобщи, че са го приели в първокласния детски отбор. Макар това да значеше, че мачовете ще се играят извън Бостън и Тереза трябваше да пътува с него през уикендите, тя се радваше за него. После, най-изненадващо, Кевин пожела да говори лично с Гарет. Гарет изслуша подробностите около победата му и го поздрави. След като затвориха телефона, Тереза отвори бутилка вино и двамата отпразнуваха бъдещите успехи на Кевин до малките часове на нощта. В неделя сутринта, деня, в който Гарет си заминаваше, те се видяха с Диана и Брайан, сливайки късна закуска с обяд. Гарет веднага разбра какво харесва Тереза в Диана. Тя беше очарователна и забавна и разсмиваше всички.
Разпитваше Гарет за подводното плуване и ветроходството, а Брайан вметна, че на негово място нямало да върши нищо както трябва, защото голфът щял да обсеби живота му. На Тереза й беше приятно, че Гарет и приятелите й се харесаха взаимно. След като се нахраниха, Диана и Тереза се извиниха и отидоха в туалетната да си побъбрят. «Как го намираш?» попита очаквателно Тереза. «Чудесен е», призна Диана. «Дори е по-хубав в действителност, отколкото на снимките, които си му правила». «Вярно е. Всеки път, като го погледна, и сърцето ми се разтоптява». Диана оправи косата си. «Тази седмица с него оправда ли очакванията ти?» «Дори ги надмина». Лицето на Диана засия. «Само като го виждах как те гледа, се убедих колко е хлътнал по теб. Двамата ми напомняте мен и Брайан на времето. Изглеждате подходяща двойка». «Сериозно ли говориш?» «Нямаше да ти го кажа, ако не смятах така». Диана извади от чантата си червило и започна да го нанася на устните си. «А той как намира Бостън?» попита тя. Тереза също извади червилото си. «Е, не е свикнал с големия град, но ми се стори, че му хареса. Ходихме на най-различни места». «Каза ли ти нещо по-конкретно?» «Не». «Защо?» Тя изгледа очудено приятелката си. «Ами питам се», заговори с равен глас Диана, «дали не ти е подсказал с нещо, че има намерение да се премести да живее тук, ако поискаш това от него». Думите й накараха Тереза да се замисли за онова, което тя старателно избягваше. «Още не е ставало дума за това». «А ти би ли отворила дума?» «Разстоянието между нас е проблем, но има и още нещо, нали?» Чу тя глас да нашепва в нея. Тя не искаше да мисли по този въпрос и поклати глава. «Мисля, че още не му е дошло времето». «Да, знам, че все някога трябва да говорим и за това, но не съм убедена, че се познаваме достатъчно, за да почнем да кроим планове за бъдещето. Трябва ни повече време, за да се опознаем». Диана я погледна с майчинско подозрение. «Но ти стигна времето, за да се влюбиш в него, така ли?» «Е, да», призна Тереза. «В такъв случай знаеш, че ти предстои такова решение, независимо дали го приемаш или не». След кратко мълчание Тереза потвърди с глава. Диана постави ръка на рамото й. «Ами ако се стигне до там, че трябва или да се разделиш с него, или да напуснеш Бостън?» Тереза се размисли над въпроса и последствията му. «Не знам», и погледна колебливо Диана. «Мога ли да ти дам един съвет?» Тереза кимна. Диана я хвана под ръка и я изведе от туалетната, после прошепна в ухото й. «Каквото и да решиш, помни, че трябва да продължиш да живееш живота си, без да се обръщаш назад. Ако си сигурна, че Гарет може да ти даде онази любов, която ти е нужна и ще те направи щастлива, тогава направи всичко необходимо, за да го задържиш. Истинската любов се среща рядко, а това е единственото нещо, което придава смисъл на живота. А не се ли отнася същото и за него? Не трябва ли и той да пожертва нещо?» «Трябва, разбира се». «Тогава какво ми остава?» «Остава ти същият проблем, който имаше досега, Тереза, и трябва добре да поразмислиш над него». През следващите 2 месеца тяхната междуградска връзка започна да се задълбочава така, както нито Тереза, нито Гарет очакваха, колкото и да го бяха предвиждали. Съобразявайки се с работното време на другия, всеки от тях си уреждаше нещата така, че се срещаха 3 пъти по-често, през уикендите. Единият уикенд Тереза заминаваше за Уилмингтън, за да се видят насаме и се затваряха в къщата на Гарет, освен вечерите, когато излизаха с яхтата. Гарет пък пристигаше в Бостън 2 пъти в месеца и прекарваше времето си в път заради футболните мачове на Кевин, но нямаше нищо против. За първи път гледаше футболни мачове и се изненада, като установи, че му е интересно. «Как така не си толкова въодушевена като мен?» попита той Тереза по време на един много напрегнат момент на футболното поле. «Ами изгледай поне 100 мача и сам ще си отговориш на въпроса», отговори Тереза. Когато през тези уикенди бяха заедно, сякаш нищо друго на света нямаше значение. Тогава обикновено Кевин отиваше да пренощува в дома на някое негово приятелче, за да могат Тереза и Гарет да останат известно време сами. С часове разговаряха, смееха се, държаха се за ръце, любеха се, стараейки се да наваксат времето, когато бяха разделени. Никой от двамата не подхващаше темата за бъдещото развитие на връзката им. Те живееха за момента и като че ли никой не знаеше какво да очаква от другия.
Не, че не бяха влюбени, напротив. Поне в това бяха сигурни. Но тъй като не се виждаха много често, взаимоотношенията им претърпяваха повече приливи и отливи, отколкото и двамата очакваха. Така както всичко изглеждаше наред, когато бяха заедно, така всичко изглеждаше нередно, когато бяха далече един от друг. Гарет особено болезнено изживяваше разстоянието между тях. Обикновено възвишените чувства, които изпитваше, докато бяха заедно, му държаха влага още някой и друг ден след раздялата им, а после той падаше духом, докато чакаше да дойде следващия уикенд. Разбира се, той искаше да прекарват заедно по-често, отколкото беше възможно. Лятото си бе отишло и той разполагаше с повече свободно време. Дори и в магазина работата беше намаляла. Но графикът на Тереза беше съвсем различен дори само по край грижите и за Кевин. Момчето беше започнало училище, а през уикендите имаше мачове и тя не можеше да се освободи от ангажиментите си дори за няколко дни. Въпреки че Гарет искаше да идва в Бостън по-често, Тереза просто не можеше да му отдели време. И колкото пъти и предлагаше той да дойде, тя все изтъкваше някаква причина, която осуетяваше плановете му. Вярно, той знаеше, че има двойки, на които им е далече по-трудно. Баща му, например, му беше разказвал как на времето с майка му се е случвало да не се чуват и виждат с месеци. Като морски пехотинец веднъж заминал за Корея за 2 години, после пък, когато настъпили тежки времена за бизнеса с Скариди, той постъпил на служба на товарни параходи, плаващи за Южна Америка, и често отсъствал с месеци. Единствената връзка с майка му тогава била размяната им на писма, и то нередовно. Гарет съзнаваше, че между него и Тереза нещата съвсем не стояха така, но този факт никак не го успокояваше. Той разбираше, че разстоянието, което ги дели, е проблем, но не виждаше как би могъл да го разреши в близкото бъдеще. Според него имаше 2 решения, или той да се премести в Бостън, или тя да дойде тук. Както и да го погледнеше, независимо колко държаха един на друг, друг изход не можеше да намери. Дълбоко в себе си подозираше, че Тереза е стигнала до същото заключение и именно за това двамата избягваха да говорят на тази тема. Явно, че им беше по-лесно да не се повдига този въпрос, тъй като той щеше да отвори пътека, по която нито един от двамата не беше сигурен дали ще може да тръгне. Един от тях трябваше коренно да промени живота си. Но кой? Той имаше своята работа в Уилмингтън и живот, който му харесваше, единствения живот, който знаеше как да живее. Приятно му беше да ходи в Бостън, но домът му не беше там. Дори никога не му е минавало през ума да живее другаде. Освен това и баща му беше тук, а годините му се трупаха и независимо, че изглеждаше як на външен вид, възрастта си казваше думата, а Гарет беше единственото, което той имаше. От друга страна, Тереза пък беше силно обвързана с Бостън. Макар че родителите й живееха другаде, тя имаше процъфтяваща кариера в голям вестник и кръг от приятели, с които трябваше да се раздели. Беше се трудила упорито да постигне всичко това и ако заминеше от Бостън, вероятно щеше да се наложи да напусне работата си. И щеше ли да го стори, без да му натяква, че е било заради него? Гарет не искаше да мисли по този въпрос. Предпочете да съсредоточи вниманието си върху факта, че обича Тереза, и се придържаше към вярата, че ако двамата смятат да бъдат заедно, ще намерят начин да го осъществят. Дълбоко в сърцето си обаче чувстваше, че никак няма да е лесно, и то не заради разстоянието между тях. След като се върна от второто си пребиваване в Бостън, той уголеми снимка на Тереза и я постави в рамка. Сложи я на нощното си шкафче срещу снимката на Катерин, но въпреки чувствата си към Тереза, все му се струваше, че мястото и не е там. След няколко дни премести снимката в другия край на стаята, но и това не помогна. Където и да я сложеше, имаше чувството, че погледът на Катерин е винаги върху нея. Постъпвам глупаво, смъмри се той, когато пак я премести. Накрая, някак без да усети, пъхна снимката на Тереза в чекмеджето на шкафа и се пресегна да вземе снимката на Катерин. Въздъхна, седна на леглото и я загледа. Ние с теб нямахме такива проблеми, прошепна той, погалвайки с пръст образа й. С нас всичко беше толкова лесно, нали? Когато осъзна, че снимката няма да му отговори, той се скастри вътрешно за глупостта си и извади отново снимката на Тереза. Най-сетне, докато гледаше и двете снимки, му стана ясно защо се измъчва толкова. Обичаше Тереза повече, отколкото си бе представил. Но все още обичаше и Катерин.
Възможно ли е да ги обича и двете едновременно? Не издържам повече, искам да те видя, каза Гарет. Беше в средата на ноември, няколко седмици преди Деня на Благодарността. Тереза и Кевин щяха да заминат за празниците при родителите и Тереза беше уредила нещата си така, че да може да прескочи за уикенда при Гарет. Цял месец не се бяха виждали. И аз нямам търпение, отвърна тя. И не забравяй, че ми обеща да ме запознаеш с баща си. Той възнамерява да ни покани на домашно приготвена вечеря по случай предстоящия празник. Непрекъснато ме пита какво ядеш и какво не. Явно, че иска да ти направи добро впечатление. Кажи му да не се притеснява. Каквото и да приготви, ще ми е вкусно. И аз това му казвам, но го виждам, че е притеснен. Защо? Защото ти ще бъдеш първата ни гостенка от години насам. Всеки път прекарваме само двамата. Да не би да наруша семейната традиция. Не. Иска ми се да вярвам, че ще поставим началото на нова. Освен това, нали помниш, предложението дойде от него. Как мислиш, ще ме хареса ли? Сигурен съм, че ще те хареса. Когато разбра, че Тереза ще дойде, Джеб Блейк направи нещо, което не бе правил до тогава. Първо нае жена да почисти основно малката къща, в която живееше, работа, която отне близо два дни, защото той настоя да не остане ъгълче недокоснато. Освен това си купи нова риза и връзка. Когато излезе от спалнята пременен с новите си дрехи, не можа да не забележи изненадата в погледа на Гарет. Как ме намираш? Чудесно, но защо си с връзка? Не съм я сложил заради теб. Заради вечерята е. Гарет не отместваше поглед от баща си, по лицето му заигра усмивка. Не помня някога да съм те виждал с връзка. На времето носех, просто не си обръщал внимание. Не е нужно да слагаш връзка само защото ще дойде Тереза. Просто ми се прииска тази година да я сложа на празника. Вълнуваш се, че ще се запознаеш с нея, нали? Не. Слушай, татко, не е нужно да се представяш за такъв, какъвто не си. Сигурен съм, че Тереза ще те хареса, независимо как си облечен. Това не значи, че не трябва да изглеждам спретнат заради твоята дама, нали? Да, не значи. Тогава всичко е наред. Не ти се показах в този вид, за да ти искам съвет, просто исках да видиш как изглеждам. Добре изглеждаш. Радвам се. Той се обърна и влезе обратно в спалнята, като междувременно разхлаби връзката си и извади ризата от панталоните си. Тък му се скри от поглед и Гарет го чу да го вика. Сега пък какво има? Баща му надникна из-за драмката на вратата. И ти ще си сложиш връзка, нали? Нямах такова намерение. Промени го тогава. Не искам Тереза да остане с впечатлението, че съм възпитал син, който не знае как да се облича за определени случаи. В деня преди пристигането и Гарет помогна на баща си в приготовленията. Окоси муравата, докато баща му разопаковаше китайския порцелан, който рядко, ако не и никак, не се използваше напоследък, и лично изми всяка чиния. След като подбра подходящи сребърни прибори, беше по-лесно да се каже, отколкото да се изпълни, Джеб извади от скрина ленена покривка за маса, решавайки, че ще е по-празнично. Пъхна я в пералната машина точно когато Гарет влезе, след като бе привършил с муравата, и отиде до бюфета, откъдето извади една стъклена чаша. По кое време пристига утре? Попита го Джеб. Гарет напълни чашата с вода и отвърна през рамо. Самолетът ти каца около 10 часа. Ще бъдем тук малко след 11. В колко часа мислиш, че ще иска да вечеряме? Не знам. Джеб влезе в кухнята. Не си ли я питал? Не. Тогава откъде да знам кога да сложа пуйката в фурната? Гарет отпи глътка вода. Ами в такъв случай планирай да седнем на масата в късния следобед. Всичко ще е наред, бъди спокоен. Няма ли да е добре да й се обадиш и да я питаш? Наистина не смятам, че е нужно. Не е толкова важно. За теб, може би, но аз ще се видя с нея за първи път и ако двамата стигнете до женитба, не искам да ставам обект на шеги след това. Гарет повдигна вежди. Кой е казал, че ще стигнем до женитба? Никой. Тогава какви ги приказваш? Просто реших, побърза да отговори баща му, че един от нас трябва да го каже, а не бях сигурен, че това ще си ти. Гарет впи поглед в баща си. Значи смяташ, че трябва да се оженя за нея? Джеб му намигна. Няма значение какво смятам аз, по-важното е ти какво смяташ.
Късно същата вечер Гарет тъкмо отваряше входната си врата, когато телефонът започна да звъни. Втурна се вътре, грабна слушалката и чу гласа, който очакваше. «Гарет!» Попита Тереза. «Какво си се запъхтял?» Той се усмихна. «О, Тереза, здравей!» Тъкмо влизах. Баща ми ме извика да му помогна и цял ден бях там. Ама той наистина няма търпение да се запознае с теб. Настъпи неловко мълчание. «Ами аз утре!» Проговори тя най-сетне. Той почувства, че гърлото му се стегна. «Какво ти утре?» Тя пак замълча за миг. «Наистина съжалявам, Гарет. Не знам как да ти го кажа, но изобщо няма да мога да дойда в Уилмингтън. Нещо лошо ли се е случило?» «Не, всичко е наред. Просто изскочи нещо непредвидено в последната минута. Една важна конференция, на която трябва да присъствам». «Каква конференция?» «Относно работата ми. Тя пак направи пауза. Знам, че ще ти прозвучи отвратително, но нямаше да отида, ако не беше от значение за мен». Той затвори очи. «На каква тема?» «Всички най-видни редактори и медийни величия се събират този уикенд в Далас. Диана настоява, че ще ми бъде от полза да се срещна с някой от тях. Сега ли го научи?» «Не. Всъщност, да. По-точно знаех, че ще има такава конференция, но не очаквах, че ще ме пратят. Обикновено не се канят журналисти, които водят рубрики, но Диана дръпнала някои конци и уредила да отида с нея». След кратко мълчание Тереза продължи. «Съжалявам, Гарет, но това е удобен случай за мен, шанс за цял живот». Той мълчеше. После каза само. «Разбирам. Сърдиш ми се, нали?» «Не». «Наистина ли?» «Наистина». Тя разбра от тона му, че не й казва истината, но беше сигурна, че каквото и друго да каже, няма да го облегчи. «Ще ме извиниш ли пред баща си?» «Да, ще те извиня». «Мога ли да ти се обадя през уикенда?» «Както искаш». На следващия ден той вечеря с баща си, който правеше всичко възможно да заглади нещата. Щом така ти е казала, започна да обяснява баща му, значи има сериозна причина. Тя не може да рискува работата си. Има син, за когото да мисли, и трябва да дава всичко от себе си, за да го осигури. Освен това става дума само за един уикенд, една точица спрямо цялостната схема на нещата. Гарет кимна, докато слушаше баща си, но не му ставаше по-леко. Джеб продължи. «Сигурен съм, че двамата ще успеете да измислите нещо. Може би следващия път, когато се видите, тя ще те изненада с нещо специално». Гарет не каза нищо. След 2-3 залъка Джеб заговори отново. «Трябва да проявиш разбиране, Гарет. Тя има задължения, както и ти, и понякога тези задължения вземат връх. Убеден съм, че ако изникне нещо непредвидено в магазина ти, и ти ще постъпиш по същия начин». Гарет се облегна назад и отмести настрани почти пълната си чиния. «Разбирам всичко това, татко. Но ние не сме се виждали цял месец и просто я очаквах с нетърпение. Не мислиш ли, че и тя също е искала да те види?» «Така ми каза». Джеб се наведе над масата и избута чинията на Гарет пред него. «Изяж си вечерята. Цял ден съм я приготвил, а сега на вятъра ли да отиде?» Гарет сведе поглед към чинията си. Не му се ядеше, но взе вилицата си и набоде малка хапка. «Виж какво», продължи баща му, без да спира да яде, «подобно нещо ще се случва и занапред, така че трябва да свикваш да не го приемаш толкова навътре». «Какво искаш да кажеш?» «Искам да кажа, че докато живеете на 1000 километра един от друг, все ще изниква по нещо, което ще ви пречи да се виждате по-често, отколкото и двамата искате». «Да не мислиш, че не го съзнавам?» «Положително го съзнаваш. Само че не знам дали и двамата ще имате куража да предприемете нещо по въпроса». Гарет погледна баща си и си помисли. «Хайде, татко, кажи ми какво чувстваш и ти. Не бъда толкова сдържан». «По времето на моята младост», продължи баща му, без да обръща внимание на мрачната физиономия на сина си, «нещата бяха далеч по-прости. Щом мъжът се влюбеше, той предлагаше на любимата си да се оженят и двамата заживяваха заедно. От просто, по-просто. А ти и Тереза. Струва ми се, че не знаете какво да правите. Вече ти казах. Нещата не са толкова лесни. Това е ясно, но... що ме обичаш, намери начин да бъдеш с нея. От просто, по-просто. По този начин, ако изникне нещо и не можете да се видите един уикенд,
Ти няма да се държиш така, сякаш животът е свършил. След кратко мълчание Джек продължи. В крайна сметка сегашното ви положение не е естествено и не виждам да излезе нещо от цялата тази работа. Даваш си сметка, нали? Да, отвърна кратко Гарет и му се прииска баща му да спре да говори по този въпрос. Баща му повдигна вежди и го загледа очаквателно. Но Гарет не добави нищо и той пак заговори. Да, само това ли ще кажеш? Гарет свира мене. Какво друго мога да кажа? Ами можеше да кажеш, че като се видите другия път, ще разрешите въпроса. Добре. Ще се опитаме да разрешим въпроса. Джеп постави вилицата си и хвърли гневен поглед към сина си. Аз не казах да се опитате, Гарет, казах да го разрешите. Защо си толкова настоятелен? Защото, ако не разрешите този въпрос, ние с теб ще продължим да се храним сами още 20 години занапред. На следващия ден рано сутринта Гарет изкара Хепънстанс в открито море и се върна чак, когато слънцето залезе. Въпреки че Тереза се бе обаждала предишната вечер от хотела си в Далас и му бе оставила съобщение на телефонния секретар, той не й се обади. Каза си, че е вече късно и може би е заспала. Това беше лъжа и той го знаеше, но просто още не му се говореше с нея. Истината беше, че изобщо не му се говореше с никого. Все още и беше сърдит за постъпката и най-доброто място за размишления му беше океанът, където никой не го безпокоеше. Почти цялата сутрин си мислеше дали тя съзнава колко много го съкруши, че не дойде. По-вероятното е да не го съзнава, заключи той, иначе нямаше да постъпи така. Ако държеше на него. С издигането на слънцето обаче гневът му започна да се стопява. Докато се опитваше да разсъждава по-трезво за ситуацията, се убеди, че баща му е прав, както винаги. Причината и да не дойде всъщност подсказваше колко е различен начинът им на живот. Тя наистина имаше задължения, които не можеше да пренебрегне, и докато живееха разделено, такива неща щяха да се случват и занапред. Макар мисълта да не го утешаваше, той се запита дали всички двойки преживяват такива моменти. Нямаше богат опит, за да знае. Единствената му връзка в живота бе с Катерин, а му беше трудно да прави сравнение между двете. Преди всичко той и Катерин бяха женени и живееха под един покрив. Нещо повече, двамата се познаваха почти цял живот и тъй като бяха млади, нямаха задълженията, които имаха сега и той, и Тереза. Бяха току-що завършили колежа, не притежаваха собствен дом и нямаха деца. Не, техните взаимоотношения бяха коренно различни от връзката между него и Тереза и нямаше да е честно да се опитва да ги съпоставя. И все пак едно нещо не можеше да се пренебрегне, нещо, което човъркаше съзнанието му целия следобед. Най-накрая откри каква е разликата, да, знаеше, че не е честно да прави сравнение, но разликата се състоеше в това, че никога не се бе питал дали той и Катерин са отбор. Никога не си бе задавал въпроса какво ли бъдеще ще има с нея и нито веднъж не му бе минавало през ума, че някой от тях трябва да жертва всичко заради другия. Дори когато стигаха до спорове, къде да живеят, дали да открият магазин или дори само какво да правят в съботните вечери, нито той, нито, както усещаше, Катерин не поставяше връзката им под съмнение. Имаше нещо по начина, по който общуваха, което му подсказваше, че те винаги ще бъдат заедно. Докато между него и Тереза такова нещо все още не долавяше. Слънцето вече клонеше на запад, когато стигна до заключението, че не е честно да мисли по този начин. Двамата с Тереза се познаваха едва от няколко месеца, не беше реалистично да очаква друго толкова скоро. След по-дълъг период и при нормални обстоятелства те също щяха да станат отбор. Наистина ли? Поклащайки глава, му мина през ума, че не е много сигурен. За много неща не беше съвсем сигурен. Но едно нещо знаеше със сигурност, никога не бе анализирал отношенията си с Катерин така, както правеше сега спрямо Тереза. Това също не беше честно. Освен това в създалото се положение никакви анализи не можеха да му помогнат. Колкото и да умуваше, не беше способен да промени факта, че не се виждаха толкова често, колкото искаха или имаха нужда. Онова, от което имаха нужда сега, беше действие от страна на двамата. Веднага след като се прибра вечерта, Гарет се обади на Тереза. Ало! Гласът ти бе сънлив. Той заговори тихо. Здравей, аз съм... Гарет. Извинявай, че те събуждам, но заварих куп съобщение на телефонния си секретар. Радвам се, че се обаждаш.
Бях престанала да се надявам. Известно време не ми се искаше. Още ли си ми сърдит? Не, отвърна той. По-скоро тъжен, но не и сърдит. Защото не съм там този уикенд ли? Не, защото не си тук всеки уикенд. Същата нощ той пак сънува. В съня си двамата с Тереза бяха в Бостън и вървяха по една от оживените улици, пълни с обичайната тълпа от хора, мъже и жени, млади и стари, едни, облечени с костюми, други с раздърпани дрехи, типични за днешните младежи. От време на време спираха пред някоя витрина, както правеха и преди, когато идваше в града. Беше ясен и слънчев ден, на небето нямаше нито едно облаче и на Гарет му беше приятно, че е с Тереза. По едно време тя спря пред витрината на малък магазин за художествени произведения и го попита дали иска да влезе вътре. Той поклати глава и каза, не, ти върви, аз ще те изчакам тук. Тереза влезе в магазина, а той остана навън да се наслади на сянката, която хвърляха високите сгради отсреща. Точно тогава зърна с крайчеца на окото си познат силует. Беше жена, която вървеше по тротуара на няколко метра от него, русата и коса едва стигаше до раменете й. Той примигна, отмести поглед настрани и пак я погледна. Нещо в походката й му направи впечатление, докато тя бавно се отдалечаваше. След още няколко крачки жената изведнъж спря и се обърна, сякаш беше забравила нещо. На Гарет дъхът му секна. Катерин? Не може да бъде. Той тръсна глава. От такова разстояние не можеше да каже дали не се припознава. Жената тък му се обърна отново, за да продължи по пътя си, и Гарет извика след нея, Катерин. Това ти ли си? Тя като че ли не го чу сред уличния шум. Гарет хвърли през рамо поглед в магазина и видя, че Тереза се разхожда вътре между щандовете. Когато пак погледна към тротуара, Катерин, или която и да беше, зави зад ъгъла. Той тръгна след нея отначало с бърза крачка, после се затича. Тротуарът като че ли за секунди се задръсти от хора, сякаш метрото ги беше изсипало наведнъж, и той с мъка се провираше между тях, за да стигне до ъгъла. Зави по същата улица, по която беше завила и жената. Още след втората му крачка улицата започна да става заплашително тъмна. Той намали ход, макар че не валеше, чувстваше, че краката му шляпат в лакви. Спря за миг, за да си поеме въздух и да успокои разтоптяното си сърце. В този миг започна да се надига мъгла, също като вълна, и скоро той вече не виждаше нищо на метър от него. Катерин, тук ли си? Извика той. Къде си? Чу смеха и някъде отдалече, но не можеше да определи от коя посока. Закрачи отново, бавно. Пак чу смях, весел, като на дете. И спря на място. Къде си? Тишина. Огледа се наоколо. Нищо. Мъглата продължаваше да се сгъстява и след малко започна да вали дъжд. Той пак тръгна, макар да не знаеше на къде върви. Нещо пробяга в мъглата и той се спусна натам. Тя се отдалечаваше, само на няколко крачки от него. Дъждът се усили и изведнъж като че ли всичко започна бавно да се движи. Той се затича. Бавно. Бавно. Виждаше я точно пред себе си. Мъглата стана съвсем гъста. Дъждът рукна като изведро. Косата й проблесна. И тя изчезна. Той отново се спря. Вече нищо не виждаше от мъглата и дъжда. Къде си? Извика я отново. Никакъв отговор. Къде си? Този път извика много по-силно. Тук съм, обади се глас в дъжда и мъглата. Той избърса мокрото си лице. Катерин, ти ли си наистина? Аз съм, Гарет. Но това не беше нейният глас. От мъглата излезе Тереза. Тук съм. Гарет се събуди и седна в леглото, потънал в пот. Избърса лицето си с чершафа, след това остана неподвижен дълго време. По-късно същия ден се срещна с баща си. Мисля, че искам да се оженя за нея, татко. Те ловяха риба в края на кея заедно с още няколко души, повечето от които изглеждаха потънали в мисли. Джеб го погледна изненаден. Преди два дни ми се стори, че изобщо не искаш да я виждаш повече. Много размишлявах от тогава. Предполагам, рече тихо Джеб, като междувременно нави кордата си, провери стръвта и отново метна въдицата. Въпреки, че не се надяваше да улови нещо, той упорстваше, защото за него риболовът беше едно от най-големите удоволствия в живота. Обичаш ли я? Попита той след малко. Гарет го погледна очуден. Разбира се, че я обичам. Вече няколко пъти съм ти го казвал. Джеб Блейк поклати глава. Не. Не си ми го казвал.
Говорили сме много за нея, за това, че те прави щастлив, че имаш чувството, че я познаваш отдавна, че не искаш да я загубиш. Но никога не си ми казвал, че я обичаш. То е същото. Така ли? След като се прибрал дома, разговорът с баща му не излизаше от ума му. Така ли? Разбира се, че е така, отговори му той твърдо. Но дори и да не е, аз я обичам. Джеп изгледа продължително сина си, после извърна глава. И искаш да се ожениш за нея? Да. Защо? Как защо? Защото я обичам. Не е ли достатъчно? Може би. Гарет нави кордата си, чувстваше се обезсърчен. Но нали ти ме съветваше да се оженим? Да. Тогава защо ме разпитваш сега? Защото искам да съм сигурен, че имаш основателна причина да го сториш. Преди 2 дни не беше сигурен дали искаш пак да я видиш, а сега си готов за брак. Това за мен е огромен обрат и затова искам да се уверя, че решението ти наистина се дължи на чувствата ти към Тереза. И няма нищо общо с Катерин. Нещо го жегна, като чу името й. Катерин няма нищо общо с това, побърза да каже Гарет, после поклати глава и въздъхна дълбоко. Знаеш ли, татко, понякога не те разбирам. Ти беше този, който ме подтикваше към това, непрекъснато ми повтаряше, че трябва да загърда миналото си и да си намеря друга жена. А сега, когато я намерих, ти като че ли искаш да ме разубедиш? Джеп постави свободната си ръка върху рамото на сина си. За нищо не те разубеждавам, синко. Радвам се, че намери Тереза. Радвам се, че я обичаш и наистина се надявам да се ожениш за нея в крайна сметка. А те разпитвах, защото, ако смяташ да се жениш, то трябва да го направиш с основателна причина. Бракът е между 2 души, а не между 3. И няма да е честно спрямо нея, ако го правиш заради нещо друго. Гарет продължи да мълчи, после заговори. Искам да се оженя за нея, защото я обичам, татко. Искам да прекарам остатъка от живота си с нея. Баща му го изгледа, преди да каже нещо, което накара Гарет да извърне поглед. С други думи, искаш да ме увериш, че си превъзмогнал напълно спомените си за Катерин, така ли? Макар да чувстваше, че баща му гледа очаквателно, Гарет се улови, че не знае отговора. Уморена ли си? Попита Гарет. Той говореше с Тереза, излегнат в леглото си, на светлината от нощната лампа. Да, преди малко се прибрах. Дълъг беше този уикенд. Конференцията оказа ли се полезна, както очакваше? Надявам се. Още е рано да се каже, но се срещнах с много хора, които биха могли да са ми от помощ за рубриката. Значи е добре, че отиде. И добре, и не. Почти през цялото време предпочитах да съм при теб. Той се усмихна. Кога заминавате при твоите родители? В сряда сутринта. Ще бъдем там до неделя. Те сигурно ви очакват с нетърпение. О, да. Не са виждали Кевин почти година и знам, че ще се радват да им погостува няколко дни. Много хубаво. Настъпи кратко мълчание. Гарет. Да. Тя говореше тихо. Искам да знаеш, че наистина много съжалявам за този уикенд. Знам. Мога ли да се реванширам? Как? Ами. Ще можеш ли да дойдеш тук за уикенда след Деня на благодарността? Предполагам. Чудесно, защото възнамерявам да изготвя план за едно по-специално прекарване само за нас двамата. Това бяха дни, които никой от двамата нямаше да забрави. Предишните 2 седмици Тереза му се обаждаше по-често от друг път. Обикновено Гарет звънеше, но като че ли всеки път, когато му се приискаше да вдигне телефона, и тя позвъняваше. На 2 пъти, докато отиваше до апарата, той почваше да звъни и 2-ия път, още щом вдигна слушалката, каза направо: «Здравей, Тереза!» Тя се изненада и двамата започнаха да се шегуват за ясновидските му способности, преди да преминат към съществото на разговора. Когато пристигна в Бостън, както винаги, Тереза го посрещна на летището. Беше го предупредила да се облече по-елегантно и той излезе от самолета с блейзер, който тя виждаше за първи път. Охо! Възкликна тя кратко. Той несъзнателно подръпна краищата му. Добре ли изглеждам? Великолепно! Отидоха да вечерят направо от летището. Тереза беше запазила маса в един от най-елегантните ресторанти на града. Вечеряха бавно и с наслада подбраните ястия, а после отидоха да гледат клетниците. Всички билети за представлението бяха продадени, но тъй като Тереза познаваше директора на театъра, той ги настани в най-хубавия сектор.
Беше късно, когато се прибраха, а следващия ден Гарет беше пришпорен още повече. Тереза го заведе в редакцията, показа му работното си място, като междувременно го запозна с няколко души, а след обеда отидоха в музея на изящните изкуства. Вечерта имаха среща с Диана и Брайан Фантани, ресторант, намиращ се на последния етаж на едно от най-високите здания, който предлагаше великолепна гледка на целия град. Гарет никога не беше виждал нещо подобно. Масата им беше до прозореца. Диана и Брайан станаха, като ги видяха да влизат. «Помните Гарет от онази обилна и дълга гущавка, нали?» заговори Тереза, стараейки се да не прозвучи глупаво. «И още как! Радвам се да те видя отново, Гарет», каза Диана, като го прегърна набързо и го целуна по бузата. «Надявам се да не си и бил прекалено сърдит. Всичко е наред», кимна той сковано. «Чудесно! Защото, както изглежда, си е струвало да отиде». Гарет я погледна с недоумение. Тереза попита. «Какво искаш да кажеш, Диана?» Очите на приятелката й светнаха. «Вчера, след като си тръгна, получих добри новини». «Какви?» «Ами». Започна Диана нехайно, близо 20 минути разговарях с Дан Мандел, шефа на корпорацията Media Information, и се оказа, че си му направила голямо впечатление. Харесал начина, по който си се представила, и смята, че си истинска професионалистка. Но най-важното е. Диана замълча, за да възпроизведе ефект. «Какво?» «Че ще отпечатва рубриката ти във всички негови вестници от януари нататък». Тереза запуши устата си с ръка, за да заглуши радостния си вик, но не успя напълно и хората от близките маси обърнаха глави към нея. Тя прегърна Диана и заговори възбудено. «Сериозно?» възкликна тя, не можейки да повярва. Диана кимна, усмихната до уши. «Да. Повтарям ти думите му. Той иска да разговаря отново с теб във вторник. Уредила съм среща в 10 часа. И си сигурна, че иска моята рубрика?» «Напълно. Изпратих му по факса твои материали и той ми се обади. Избрал е теб, няма съмнение. Вече го е решил. Не мога да повярвам. А трябва. Освен това по партенката чух, че и други са проявили интерес към теб. О, Диана!» Тереза отново я прегърна импулсивно, лицето играеше от възбуда. Брайан сръга с лакът Гарет. «Страхотна новина, а?» Гарет се запъна, преди да отговори. «А, да. Страхотна е». След като се настаниха около масата, Диана поръча бутилка шампанско и вдигна тост за бъдещите успехи на Тереза. Двете не си затвориха устите през цялата вечер. Гарет мълчеше, не знаеше как да се включи в разговора. Изглежда, Брайан го усети, че се чувства неловко и се наведе към него. «Като ученички са, нали?» Диана цял ден не я свърташе на едно място от нетърпение да й съобщи. «Ще ми се да разбирам по-добре разговора им. А така не знам какво да кажа». Брайан отпи глътка и поклати глава. «Не се притеснявай. И да разбираше, нямаше да можеш да вземеш думата от тях. Като се съберат двете, все така говорят. Ако не ги познавах, щях да кажа, че са били близначки в другия си живот». Гарет хвърли поглед към Тереза и Диана. «Сигурно си прав. Освен това, добави Брайан, ще почнеш да разбираш, когато заживееш с тези неща непрекъснато. Много скоро ще им влезеш в ритъма. Като мен». Думите му се врязаха в съзнанието на Гарет. «Когато заживееш с тези неща непрекъснато...» Гарет не каза нищо и Брайан промени темата. «До кога си тук?» «До утре вечер». Брайан кимна. «Кофти е, че не се виждате много често, нали?» «Понякога, да. Мога да си представя. Тереза често изпада в униние по този повод». Тереза се усмихна на Гарет през масата. «Какво си говорите вие там двамата?» попита тя весело. «Туюнуй», отвърна Брайан, «но главно за бъдещето ви». Гарет потвърди леко с глава, без да продума. Тереза го видя как се размърда на стола си. Беше очевидно, че не се чувства удобно, макар че не знаеше защо, и се зачуди. «Беше много мълчалив тази вечер», отбеляза Тереза. Бяха се прибрали в апартамента и седяха на дивана на фона на музика по радиото. «Ами нямах какво толкова да кажа». Тя го хвана за ръката и заговори тихо. «Радвам се, че беше с мен, когато Диана ми съобщи новината. Аз пък се радвам за теб, Тереза. Разбирам, че това значи много за теб». Тя се усмихна колебливо и смени темата. «Добре ли си поприказвахте с Брайан?» «А, да.
Той е приятен събеседник, след кратка пауза продължи. Но аз не ставам за голяма компания, особено, когато не е от моята среда. Аз просто... Той замълча, колебайки се дали да каже още нещо, но се отказа. Какво? Нищо, поклати глава той. Не, какво щеше да кажеш? След малко той заговори, подбирайки си внимателно думите. Щях да кажа, че целият този уикенд ми беше странен. Театърът, скъпите вечери, излизането с твоите приятели. Свира мене. Не си го представях така. Не се ли забавлява? Той приглади косата си назад, явно му беше неловко. Не, че не се забавлявах. Просто. Пак свира мене, това няма нищо общо с моя начин на живот. Тъкмо за това организирах такъв уикенд. Исках да ти покажа други неща. Защо? По същата причина, по която ти поиска да ме научиш да плувам под вода, защото той е нещо вълнуващо, нещо различно. Не дойдох тук, за да върша нещо различно. Дойдох, за да прекарам тихо и кротко с теб. Дълго време не те бях виждал, а откакто съм тук, само хвърчим от едно място на друго. Дори още не сме си поговорили, а аз утре си заминавам. Не е вярно. Снощи бяхме сами на вечеря, днес, в музея. Имахме много време за разговори. Знаеш какво имам предвид? Не, не знам. Да не би да искаше да стоим по цял ден тук, в апартамента? Той не отговори. След малко стана и отиде да загаси радиото. Тереза, откакто съм тук, все се каня да ти кажа нещо важно, заговори той, без да се обръща. Какво е то? Той наведе ниско глава. Сега или никога, прошепна той под носа си. Застана с лице към нея и си пое дълбоко въздух, събирайки смелост. Знаеш ли, целият този месец, в който не се видяхме, беше много мъчителен за мен и точно сега не съм напълно убеден, че мога да продължавам по този начин. Дъхът и секна за секунда. Като видя изражението й, докато се приближаваше до нея, знаейки какво ще й каже, усети, че нещо стяга гърдите му. Не е това, което си мислиш, побърза да уточни той. Изглежда, ме разбра напълно погрешно. Не, че не искам да те виждам, напротив, искам непрекъснато да си до мен. Стигна до дивана и коленичи пред нея. Тереза го гледаше очаквателно. Той взе ръката й. Искам да се преместиш в Уилмингтън. Макар да знаеше, че ще се стигне до такъв разговор, Тереза не очакваше да се проведе именно сега и по този начин. Гарет продължи. Знам, че ще бъде голяма стъпка за теб, но ако се преместиш там, повече няма да се разделяме за толкова дълго. Ще можем да се виждаме всеки ден, погали я по бузата. Искам да се разхождам с теб по плажа, с яхтата. Искам да те заварвам в къщи, когато се връщам от магазина. Просто искам да живея с чувството, че сме били заедно цял живот. Той редеше думите бързо и Тереза се опитваше да схване смисъла им. Гарет не спираше да говори. Толкова ми липсваш, когато си далече. Разбирам, че работата ти е тук, но съм сигурен, че местният вестник ще те вземе. Колкото повече говореше, толкова по-силно и се замайваше главата. Струваше и се, че той се опитва да пресъздаде връзката си с Катерин. Чакай малко, прекъсна го тя. Аз не мога толкова така да си събера багажа и да тръгна. Кевин ходи на училище тук. Не казвам, че трябва веднага да тръгнеш, контрира я той. Можеш да го изчакаш да завърши годината си, щом така ще е по-добре. Толкова време живеем така. Все ще изкараме още някой и друг месец. Но той се чувства добре тук, тук е домът му, тук са приятелите му, футболът. Всичко това ще може да го има и в Уилмингтън. Не можеш да го знаеш със сигурност. Лесно ти е да го кажеш, но не знаеш как ще бъде. Не се ли увери колко добре ни беше заедно? Тя отдръпна ръката си, започвайки да се обезсърчава. Това няма нищо общо, не разбираш ли? Знам, че и на двамата ни е добре заедно, но ти не си го питал дали иска да промени живота си. И аз не съм го питала, тя замълча. Освен това не става дума само за него. Ами аз, Гарет. Ти поне чуй разбра какво стана. Току-що получих страхотна новина за рубриката ми и сега искаш да захвърля и това ли? Не, просто не искам да захвърляш нашите взаимоотношения. Разликата е огромна. Тогава защо ти не се преместиш в Бостън? И какво ще правя тук? Същото, което и в Уилмингтън. Ще водиш курсове по подводен спорт, ще плаваш с яхтата. За теб е много по-лесно да се преместиш, отколкото за мен. Не мога да го направя. Нали ти казах?
Той обхвана с жест на ръката стаята. Това не е моят начин на живот. Тук ще се чувствам като риба на сухо. Тереза стана и закрачи нервно из стаята. Приглади косата си назад. Това не е честно. Кое не е честно? Тя се обърна с лице към него. Всичко. Искаш да се преместя, искаш да променя целия си живот. Като че ли поставяш условие, можем да бъдем заедно, но така, както аз кажа. Добре, а къде оставяш моите чувства? Те нямат ли значение? Разбира се, че имат. Ти имаш значение. Ние имаме значение. Е, да, но не ми прозвуча така. Ти като че ли мислиш само за себе си? Искаш аз да оставя всичко, което съм постигнала, а ти не се отказваш от нищо, погледът ти нито за миг не се отмести от лицето му. Гарет стана и тръгна към нея. Докато се приближаваше, тя изпъна напред ръце като бариера. Виж какво, Гарет, точно сега не искам да ме докосваш. Той свали ръцете си. Известно време никой от двамата не продумваше. Тереза скръсти ръце пред гърдите си и извърна глава настрани. Значи отговорът ти е, че няма да дойдеш, наруши мълчанието той с повишен тон. Тя заговори предпазливо. Не, отговорът ми е, че трябва да обсъдим положението. И то така, че да ме убедиш, че греша ли? Забележката му не бе удостоена с отговор. Тя поклати глава и се запъти към масата в трапезарията, взе чантата си и продължи към външната врата. Къде отиваш? Да купя вино. Имам нужда да пий на нещо. Но много е късно. На ъгъла има магазин. Ще се върна след минути. Защо да не поговорим сега? Защото, отвърна тя сприхаво, имам нужда да остана няколко минути сама, за да размисля. Бягаш ли? Въпросът му прозвуча като обвинение. Тя отвори вратата и я задържа, докато му отговаряше. Не, Гарет, не бягам. Ще се върна след броени минути. И не ми харесва, че ми говориш така. Не е частно да ме караш да изпитвам вина. Току-що поиска от мен да променя целия си живот и имам нужда от няколко минути, за да си помисля. Тя излезе от апартамента. Погледът на Гарет остана прикован към вратата известно време в очакване тя да се върне. Но тя не се върна и той се наруга тихо. Изобщо не стана така, както си го мислеше. В първата минута й предложи да дойде в Уилмингтън, в следващата, тя излезе, за да останела сама. Как така не можа да овладее положението? Тъй като не знаеше какво друго да прави, започна да се разхожда из апартамента. Надникна в кухнята, после в стаята на Кевин. Когато стигна до спалнята, се спря, преди да влезе. Отиде до леглото и седна, обгръщайки с ръце главата си. Беше ли честно да я кара да се мести? Разбира се, че тя си има свой живот тук, и то добър живот, но той беше толкова сигурен, че тя може да има всичко това и в Уилмингтън. Както и да погледнеше на нещата, вероятно щеше да има дори много по-добър живот там. Той се огледа наоколо и си каза, че няма начин той да свикне да живее в апартамент. Но дори да се преместеха в къща, каква гледка щяха да имат? Или щяха да живеят в предградие, заобиколени от десетки къщи, съвсем еднакви на външен вид? Сложна работа? И как така всичко, което и наговори, се оказа погрешно? Изобщо не бе имал намерение думите му да прозвучат като ултиматум, но като ги прехвърли отново в ума си, дойде до заключението, че точно така се получи. Въздъхна и се замисли какво да прави по-нататък. Не беше сигурен, че каквото и да й каже, когато тя се върне, няма да доведе до нов спор. Още повече, че той не го желаеше. Споровете рядко водят до разрешение, а тъкмо разрешение им трябваше сега. Но щом нямаше какво повече да каже, какво друго оставаше? Той се замисли и накрая реши да й напише писмо, в което да излее мислите си. Когато пишеше, мислите му бяха по-ясни, особено през последните години, и тогава може би тя щеше да го разбере. Погледна към нощното шкафче. Там беше телефонът ти, сигурно и оставяха съобщения от време на време, но не видя до него нито писалка, нито бележник. Отвори чекмеджето, разрови го и намери химикалка. Докато търсеше и лист между списанията, няколко книги с мека подвързия и празна кутия за бижута, нещо познато привлече вниманието му. Ветроходна яхта. Беше напечатана върху лист хартия, подаващ се между тънък бележник календар и старо издание на Ladies Home Journal. Издърпа го, като несъзнателно предположи, че е някое от писмата, които и бе писал през последните два месеца, и изведнъж се смрази на място. Как е възможно?
Тези листове за писма му бяха подарък от Катерин и той ги използваше само когато пишеше до нея. Сети си, че писмата му до Тереза бяха писани на други листове, които бе купил от книжарницата. Усети, че не му стига въздух. Бързо отвори чекмеджето до край, хвана списанието и бавно го повдигна. Не беше само един лист, а пет, цели пет от същите листове за писма. Все още объркан, той примигна и погледна първия лист и на него, с неговия почерк, видя изписани думите: «Моя най-скъпа Катерин». О, Боже! Той взе втория лист, фотокопие: «Моя най-скъпа Катерин». Следващият лист: «Скъпа Катерин». Какво е това? Промълви той, не вярвайки на очите си. Не може да бъде. Отново хвърли поглед на листовете, да не би да бъркаше нещо. Но не, истина беше. Едното писмо беше оригинално, другите две – копия, но и те бяха негови писма, писмата, които бе писал на Катерин. Писмата, които и бе писал, след като я бе сънувал, и бе пускал от борда на Хепън Станси, които изобщо не се бе надявал да види отново. Импулсивно започна да ги чете и след всяка дума, след всяко изречение чувстваше как сънищата, спомените, загубата, болката му изплуваха в съзнанието му. Спря да чете. Устата му беше пресъхнала. Вече не четеше, а само ги гледаше като изпаднал в шок. Не чу, когато входната врата се отвори и затвори. Тереза извика: «Гарет, върнах се». Той чу стъпките из апартамента. «Къде си?» Не й се обади. Не можеше да прави нищо, освен да се опита да разбере как е станало това. Как са се озовали у нея? Това бяха негови писма. Лично негови писма. Писмата до съпругата му. Мястото им не е у чужди хора. Тереза влезе в спалнята и го видя. Той не можеше да знае, че кръвта от лицето му се беше отдръпнала, кокълчетата на пръстите му, които стискаха писмата, бяха побелели. «Добре ли си?» попита тя, без още да е разбрала какво държи той в ръцете си. В първия миг Гарет като че ли не я чу. После вдигна глава и впи поглед в нея. Тя се стресна и понечи да заговори отново, но не го направи. Изведнъж всичко, отвореното чекмедже, листовете в ръката му, изражението на лицето му, я заля като вълна и тя мигом разбра какво е станало. «Гарет, ще ти обясня», започна тя бързо и тихо, но той не даваше признаци, че я чува. «Моите писма», прошепна той и я загледа едновременно с изумление и ярост. «Аз? Откъде имаш тези писма?» настоя да узнае той с глас, който я накара да потрепери. Едното го намерих изхвърлено на брега й. Той я прекъсна. Намерила си го. Тя кимна и започна да обяснява. Когато бях в Кейп Код, една сутрин тичах по брега и се натъкнах на бутилката. Той сведе поглед към първото писмо, единственото оригинално писмо. Беше го писал в началото на тази година. А тези? Вдигна той копията. Тези откъде са дошли? Тереза отвърна тихо. Тях ми ги изпратиха. Кой? Напълно объркан, той стана от леглото. Тя пристъпи крачка към него с протегната ръка. Други хора, които ги намерили. Един от тях прочел в рубриката ми. «Ти си публикувала мое писмо». Изрече го така, сякаш някой го удари в корема. Тя отговори след кратко колебание. «Не знаех». «Какво не си знаела?» Извика той високо и болката в гласа му беше ясно доловима. «Че не бива да го правиш ли? Че това не е нещо, което съм искал да го знае светът ли?» Беше изхвърлено на брега. «Не може да не си знаел, че някой ще го намери», побърза да възрази тя. «Освен това не съм използвала имената ви». Но си го отпечатала във вестника, гласът му спадна от неверие. «Гарет! Аз!» Замълчи, прекъсна я гневно той. Отново погледна писмата, после пак вдигна поглед към нея, сякаш я виждаше за първи път. «Ти ме излъга!» «Не съм те излъгала!» Той не я слушаше. «Излъга ме», повтори като на себе си. «И дойде да ме откриеш». «Защо? За да напишеш друг материал ли? За това ли дойде?» «Не. Съвсем не за това». «А за какво тогава?» «След като прочетох писмото ти, ми се прииска да се запозная с теб». Той не разбираше какво му говори, само местеше поглед от писмата към нея и обратно. Лицето му бе изкривено от мъка. «Ти ме излъга», каза той за трети път. «Използваме». «Не е вярно». «Вярно е». Прогърмя гласът му в стаята. Спомни си за Катерин и протегна ръката си с писмата към Тереза, сякаш тя не ги беше виждала. «Те бяха мои.
В тях са моите чувства, моите мисли, моя начин, по който се преборвах с загубата на съпругата си. Мои бяха, не твой. Не съм искала да те наранявам. Той я загледа продължително и безмълвно. Мускулите на челюстта му изпъкнаха от напрежение. Цялата тази работа е пълно безобразие, рече накрая той и не я остави да каже нещо. Използвала си чувствата ми към Катерин, за да задоволиш някакво твое желание. Помислила си, че щом съм обичал Катерин, ще обикна и теб, така ли? Тя пребледня. Изведнъж почувства, че не е в състояние да говори. Планирала си всичко от самото начало, нали? Той замълча и прекара пръсти през косата си. Когато пак заговори, гласът му бе грапав. Всичко е било нагласено, като че ли се олюля и тя се пресегна да го хване. Гарет. Да, признавам, че исках да се запозная с теб. Писмата бяха толкова красиви. И ми се прииска да видя що за човек е този, който ги е писал. Но нямах представа до какво ще доведе това, оттам нататък нищо не съм планирала. Хвана го за ръката. Обичам те, Гарет. Искам да ми повярваш. Когато тя свърши да говори, той издърпа ръката си и се отдалечи. Що за човек си ти? Въпросът му я жегна и тя отговори отбранително. Не е каквото си мислиш. Гарет продължи, подминавайки думите й. Сигурно имаш болезнено развинтена фантазия. Това и дойде в повече. Престани, Гарет. Изкрещя тя гневно. Изобщо не чуваш какво ти говоря. Както крещеше, по лицето й потекоха сълзи. Защо да те слушам? Ти ме лъжиш, откакто се запознахме. Не съм те лъгала за нищо. Просто премълчах за писмата. Защото си знаела, че си постъпила нечестно? Не. Защото знаех, че няма да ме разбереш, заяви тя твърдо, опитвайки да се овладее отново. Много добре те разбирам. Стана ми ясно, що за човек си. Тя присви очи. Не бъди такъв. Какъв? Сърдит? Обиден? Та аз току-що открих, че всичко е било игра и сега искаш да спра ли? Млъкни. Извика тя и гневът и отново изплува на повърхността. Този път той като че ли онемя и само я загледа. После пак вдигна към нея писмата и заговори с пресеклив глас. Ти си мислиш, че си разбрала какво е било между мен и Катерин, но не е така. Колкото и писма да си чела, колкото и добре да си ме опознала, ти никога няма да разбереш. Онова, което беше между нас, беше истинско. Както беше истинска и тя. Той замълча, опитвайки да събере мислите си, и я гледаше сякаш беше напълно непозната. После изрече нещо, от което я заболя повече от всичко, което чу от устата му досега. Ние никога няма дори да се доближим до онова, което имаше между Катерин и мен. И без да дочака отговор, мина покрай нея и отиде при пътната си чанта. Нахвърли вещите си вътре и рязко затвори ципа. За миг тя си помисли да го спре, но още беше зашеметена от последните му думи. Той се изправи с чантата в ръка. Тези, вдигна писмата, които държеше, само и си ги взимам. Тя изведнъж съзна какво смята да прави и попита. Защо си тръгваш? Той я изгледа. Та аз дори не знам коя си. Без да отрони дума повече, той се обърна и се запъти към вратата.